1.2.4.6.5.1374,5 започна спускането в тропическата Йорданска долина и скоро пред възторжения поглед на Исус се появила като шещата, криволичеща Йордан, носеща своите изкрящи и развълнувани води към Мъртво море. Те свалиха връхните си дрехи и продължиха пътя си. На юг по тази тропическа долина, любовайки се на разкошните житни поля и прекрасните олеандри с техните розови цветове, а далеч на север се извисяваше покритият със снежна шапка Ермон, величествено взирайки се в тази историческа долина. Те отминаха Скитопол и след малко повече от 3 часа път стигнаха до Пенещ Серучей, където се разположиха за през нощта под звездното небе. 1.2.4.6.6.1374,6 На втория ден те минаха край мястото, където река Явок се влива от изток в Йордан, и гледайки на изток, към долината на тази река, те си спомняха времената на Гедеон, когато емадианците наводниха тази местност, за да я завладеят. Към края на втория ден те се установиха в основата на най-високия връх, извисил се над Йорданската долина, планината Сартаба. На нейния връх се намираше Александрийската крепост, в която Ирод заточи една от своите жени и където погреба двамата си удушени синове. 1.2.4.6.7.1375,1 На третия ден те минаха край две селища, построени неотдавна от Ирод, отбелязвайки тяхната архитектура и прекрасни пълнови градини. При вечер стигнаха до Ерихон, където останаха до сутринта. Тази вечер Йосиф, Мария и Исус преминаха 2,5 км до мястото, където някога се намираше древният Ерихон и където, съгласно еврейското предание Исус Навин, в чест на когото беше наречен Исус, извърши своите знаменити подвизи. 1.2.4.6.8.1375,2 Към четвъртия, последен ден от пътуването им пътят се превърна в непрекъсната процесия от поклонници. Започнаха да изкачват хълмовете, водещи към Йерусалим. С приближаването към върха пред техните погледи се откриваха далечните планини, издигащи се далеч отвъд Йордан, а на юг се простираше земя, лежаща зад ленивите води на Мъртво море. На половината път към Йерусалим Исус за пръв път видя Елеонската планина, на която предстоеше да изиграе толкова значителна роля в неговия последващ живот, и Йосиф му каза, че свещеният град лежи непосредствено след този гребен, а сърцето на подрастващия силно заби в радостно очакване на скорошната среща с града и дума на неговия небесен баща. 1.2.4.6.9.1375,3 Те спряха за почивка на източния склон на Елеонската планина, край неголямо селце на име Витания. Гостоприемните жители на селото се изсипаха насреща, за да услужат на поклонниците, и се случи така, че Йосиф и Мария се установиха до дома на някой си Симон, който имаше 3 деца на възрастта на Исус, Мария, Марта и Лазар. Те поканиха назаретското семейство да си отдъхне в техния дом и с това започна продължилата цял живот дружба между двете семейства. Впоследствие Исус неведнъж спираше в този дом в течение на своя богат със събития живот. 1.2.4.6.1.0.1375,4 Те се устремиха напред, скоро вече стояха на гребена на Елеонската планина и Исус за пръв път, доколкото си спомняше, видя свещения град, пишните дворци и вдъхновяващия храм на своя отец. За целия си живот Исус никога не изпита такъв чисто човешки възторг, както този, който го обхвана в този априлски ден на Елеонската планина, когато за пръв път се наслаждаваше на панорамата на Йерусалим. Щеше да мине време и той щеше да стои на същото място и да плаче за града, на който предстоеше да отхвърли още един пророк, последния и най-велик от небесните учители. 1.2.4.6.1.1375,5 Но те забързаха напред, към Йерусалим. Това беше в четвъртък по обед. Влизайки в града, те преминаха през храма и Исус. Все още никога не беше виждал такова струпване на хора. Той съсредоточено мислеше за това, как тези евреи са могли да дойдат тук от най-отдалечените ъгълчета на известния свят. 1.2.4.6.1.2.1375,6 Скоро те стигнаха мястото, предварително подготвено като тяхно убежище за времето на пасхалната седмица. Това беше голям дом на самостоятелния роднина на Мария, този, който от самото начало знаеше от Захария както за Йоан, така и за Исус. На следващия ден, деня на приготовленията, те се подготвиха за нужното празнуване на пасхалната събота. 1.2.4.6.1.3.1375,7 Докато целият Йерусалим възбудено се готвеше за пасхата, Йосиф намери време да разведе своя син из града, за да посети академията, в която той трябваше да продължи своето образование 2 години по-късно, веднага след достигането на необходимата 15-годишна възраст. Йосиф беше не на шега разтревожен, забелязвайки колко малко интересуваха Исус всички тези внимателно премислени планове. 1.2.4.6.1.4.1375,8 Храмът,
а също и всички свързани с него служби и други дейности, направиха на Исус дълбоко впечатление. За пръв път, откакто навърши 4 годинки, той беше твърде потънал в собствените си мисли, за да засипва другите с въпроси. И все пак, както и в предишните случаи, зададе на баща си няколко трудни въпроса за това, защо небесният отец изисква убийството на толкова много невинни и беззащитни животни. И виждайки изражението на лицето на момчето, Йосиф прекрасно разбираше, че неговите отговори и опити да даде някакво обяснение не удовлетвориха неговия дълбокомислен и съобразителен син. 1.2.4.6.1.5.1376.1 в навечерието на пасхалната събота вълни от духовно озарение преминаха през смъртния разум на Исус и докрай изпълниха неговото човешко сърце с жалост към духовно слепите и морално невежи тълпи, събрали се за празнуването на древната пъска. Това беше един от най-удивителните дни, прекарани от Божия син в плът, и в течение на тази нощ, за пръв път от целия смъртен живот на Исус, при него се яви изпратен от Емануил пълномощен посланик от Селвингтон, който каза: удари часът. Време е да се заемеш с делото на своя отец. 1.2.4.6.1.3.76.2 и така, още преди на тези млади плещи да падне тежкият товар на отговорността за назаретското семейство, пристигна небесният посланик, за да напомни на този юноша, който още не беше навършил 13 години, че е дошло времето да възобнови своите задължения пред Вселената. Това беше първото действие от дълъг ред събития, кулминация на които стана завършването на посвещението на сина на Урантия и повторното възлагане на управлението на Вселената на неговите богочовешки плещи. 1.2.4.6.1.7.1376.3 с времето тайната на инкарнацията ставаше за всички нас все по-непостижима. В нашето съзнание не се вписваше фактът, че този назаретски юноша беше създателят на цялата небадон. Така дори и днес ние не разбираме по какъв начин духът на самия син създател и духът на неговия райски баща се съединяват с душите на хората. Постепенно ние видяхме как неговият човешки разум все по-добре осъзнава, че докато той живее в плът, в духа на неговите плещи лежи отговорността за една вселена. 1.2.4.6.1.8.1376.4 така завършва пътят на назаретския подрастващ и започва разказът за този юноша, който все по-дълбоко се осъзнаваше като богочовек, който вече започва да обмисля своя път в света и се опитва да съвмести разкриващата се цел на своя живот с желанията на родителите си и с задълженията към своето семейство и към своите съвременници. Книгата Урантия. Документ 124 части съдържание. Документ 126. Документ 125. Исус в Йерусалим. 1.2.5.0.1.1377.1 През целия наситен със събития земен живот на Исус нямаше нито един по-увлекателен и по-човешки повълнуващ случай, отколкото първото в неговата памет посещение на Йерусалим. Особено въодушевяващо стана за Исус самостоятелното участие в храмовите диспути, което задълго се съхрани в неговите спомени като важно събитие от късното детство и ранното юношество. Той за пръв път може да прекара няколко дни, предоставен на самия себе си, да изпита възторг от възможността да идва и да си отива, когато му хрумне. В този кратък период на волно съществуване в течение на седмицата след Пасха той за пръв път в живота си беше напълно свободен от каквито и да е задължения. И едва след много години на него му се предостави такъв период на свобода от всякакво чувство за отговорност, макар и за кратко време. 1.2.5.0.2.1377.2 Жените рядко ходеха да празнуват Пасха в Йерусалим, тяхното присъствие не беше задължително. Исус обаче отказа да отиде без майка си. И когато майка му реши да се присъедини към него, много други назаретски жени също стигнаха до такова решение, вследствие на което пасхалната група се оказа с най-голям брой жени, тръгвали някога за Пасха от Назарет. По пътя към Йерусалим те от време на време пееха 130-ти псалом. 1.2.5.0.3.1377.3 По целия път от Назарет до Елеонската планина радостното предчувствие не напускаше Исус. В щастливото си детство той често и с почтение слушаше разказите за Йерусалим и неговия храм, сега му предстоеше да ги види в действителност. Външният вид на храма, от Елеонската планина и отблизо, отговаряше на неговите очаквания и даже ги надминаваше, но когато за пръв път влезе през неговите свещени врати, започна голямото разочарование. 1.2.5.0.4.1377.4 Заедно със своите родители Исус премина през територията на храма, за да се присъедини към групата нови синове на закона, на които скоро предстоеше да преминат обреда посвещение като граждани на Израил.
Той беше в известна степен разочарован от поведението на намиращата се в храма тълпа, но първият силен стрес през този ден се случи, когато майката се отдели от тях и се отправи към галерията за жените. На Исус никога не му беше минавало през ум, че неговата майка няма право да го съпровожда на церемонията на посвещението, и той искрено негодуваше, че тя е станала жертва на толкова несправедлива дискриминация. Макар че това дълбоко го възмути, той не каза нищо, ако не се смятат няколкото думи на протест, споделени с баща му. Но той се замисли и се замисли дълбоко, както показаха неговите въпроси, зададени на книжниците и учителите седмица по-късно. 1-2-5-0-5-1377,5 Иисус премина ритуала на посвещението, но беше разочарован от неговия повърхностен и рутинен характер. На него не му достигаше атмосферата на лична заинтересованост, толкова характерна за обредите в Назаретската синагога. След това той се върна, за да поздрави своята майка и да се приготви заедно с баща си да извърши първия оглед на храма и неговите различни дворове, галерии и коридори. Територията на храма можеше едновременно да побере над 200 000 богомолци и въпреки че огромността на това здание в сравнение с всичко видяно преди порази неговото въображение, той беше още повече озадачен от размишленията за духовното значение на храмовите ритуали и свързаното с тях богослужение. 1-2-5-0-6-1378,1 Макар че много от храмовите церемонии дълбоко впечатлиха Исус, чувствителен към красотата и символиката, обясненията на действителния смисъл на тези обреди, предлагани от родителите му в отговор на неговите многобройни и изпитателни запитвания, му носеха само разочарования. Исус просто не искаше да приема обясненията за поклонението и религиозната преданост, подразбиращи вяра в гнева на Бога или в яростта на Всемогъщия. В хода на понататъчното обсъждане на тези въпроси след края на посещението на храма, когато бащата започна да настоява за това, Исус да признае ортодоксалните еврейски догми, той внезапно се обърна към своите родители и, гледайки с молба баща си в очите, каза: «Татко, това не може да бъде истина. Бащата небесен не може така да се отнася към своите заблудили се земни деца. Небесният баща не може да обича своите деца по-малко, отколкото ти ме обичаш. И аз добре зная, че колкото и неблагоразумни да са моите постъпки, ти никога не би излял върху мен своя гняв и не би дал израз на своето раздразнение. Ако ти, мой земни татко, по-човешки толкова напомняш божественото, то колко трябва да е изпълнен с добродетели и преизпълнен с милосърдие небесният баща. Аз отказвам да повярвам, че моят небесен баща ме обича по-малко, отколкото моят земен баща». 1-2-5-0-7-1378,2 Чувайки тези думи на своя първороден син, Йосиф и Мария замлъкнаха. И никога занапред те не се опитаха да изменят неговата представа за любовта на Бога и милосърдието на небесния баща. 1. Иисус разглежда храма. 1-2-5-1-1-1378,3 Където и да попадаше Исус, преминавайки през дворовете на храма, навсякъде чувстваше поразилия го и предизвикващ отвращение дух на непочтителност. Той смяташе, че поведението на намиращите се в храма тълпи е несъвместимо с присъствието в дома на неговия баща. Но най-голямо сътресение в неговия млад живот стана посещението на двора на езичниците, където той попадна съпровождан от баща си и където кресливият говор, шум и ругатни се сливаха с блеенето на овцете и непонятния шум, издаващ присъствието на сарафите, а също и на търговците на жертвени животни и на всевъзможни други стоки. 1-2-5-1-2-1378,4 Но най-много от всичко неговото чувство за приличие беше възмутено от вида на фриволните куртизанки, разхождащи се по територията на храма, такива гримирани жени, каквито той съвсем неотдавна беше виждал при посещението в Сефорис. Тази профанация на храма предизвика цялото му юношеско негодование и той веднага изля своето възмущение пред Йосиф. 1-2-5-1-3-1378,5 Иисус се възхищаваше на настроението и богослужението в храма, но беше потресен от духовната ограниченост, изписана върху лицата на толкова много лекомислени вярващи. 1-2-5-1-4-1378,6 Те преминаха в двора на свещениците, който беше разположен под скалната издатина пред храма при ултара, за да наблюдават как свещениците колечи избиват цели стада, измивайки кръвта от ръцете си в бронзовия фонтан. Зацъпаният от кръв пот, окървавените ръце на свещениците и воплите на умиращите животни, всичко това беше повече от онова, което можеше да понесе обичащият природата юноша. Виждайки това ужасно и отвратително зрелище, назаретското момче хвана баща си за ръка и помоли да го отведат оттам. Те преминаха през двора на езичниците, където даже грубият смях и богохулните шеги бяха облегчение след току-що видяното.
1359,1 Йосиф забеляза какво отвращение предизвика в неговия син зрелището на храмовите ритуали и благоразумно реши да му покаже красивите врати, майсторски направените врати от коринтски бронз. Но на Исус вече му стигаха впечатления като за първо посещение в храма. Те се върнаха на горния двор, за да вземат Мария, и в течение на един час се разхождаха на чист въздух далеч от. Тълпата, разглеждайки двореца на Хасмоните, величествения дворец. Нейрод и кулата на римските стражи. По време на тази разходка. Йосиф обясни на Исус, че само жители на Йерусалим имат право да. Присъстват на ежедневните жертвоприношения в храма и че галилейците идват тук за участие в храмовото богослужение само три пъти в годината, на Пасха, на празника Петдесетница, 7 седмици след Пасхата и на помирение през октомври. Тези празници бяха въведени от Мойсей. След това те обсъдиха два празника, учредени в по-късно време, празника на обновлението и Пурим. След това си тръгнаха и се приготвиха за празнуването на Пасхата. 2. Исус и Пасхата. 1359,25 назарецки семейства получиха покана да отпразнуват Пасхата заедно с семейството на Симон от Витания, който купи за цялата компания пасхално агне. Именно масовото заколение на тези агънца оказа толкова силно въздействие на Исус по време на посещението в храма. Първоначално те се кънеха да разделят пасхалната трапеза с роднините на Мария, но Исус уговори своите родители да приемат поканата да посетят Витания. 1359,3 в тази вечер събрали се за изпълнение на пасхалните ритуали. Те ядоха печено месо с пресен хляб и горчиви подправки. Тъй като Исус беше нов син на Завета, го помолиха да разкаже за произхода на Пасхата, с което той се справи добре. Но той до някъде смути своите родители, доколкото вмъкна в разказа си някои забележки, които в мека форма отразяваха впечатленията му от неотдавна видяното и чутото, останало в съзнанието на този млад, но... Дълбокомислен галилеец. Това беше началото на седемдневните церемонии по празнуването на Пасхата. 1359,4 Още тогава Исус започна да се замисля над възможността за празнуване на Пасхата без заклано агне, макар че той не каза нищо на своите родители за това. В дълбините на своята душа той беше уверен, че зрелището на жертвоприношенията е неугодно на Небесния Отец и с течение на годините все повече се изпълваше с решителност някога да въведе безкръвна Пасха. 1359,5 Тази нощ Исус почти не спа, измъчен от кошмарни сънища за убийства и страдания. Противоречията и нелепостите на теологията, присъщи на цялата система от еврейски ритуали, довеждаха до объркване неговото съзнание и късаха сърцето му. На неговите родители също не им се спеше. Събитията от изминалия ден изключително много ги смутиха. Техните души бяха дълбоко опечалени от отношението на момчето, изглеждащо странно и непреклонно. В началото на нощта Мария изпадна в състояние на нервна възбуда, но Йосиф запазваше спокойствие, макар че той беше непомалко озадачен. Те и двамата се боеха откровено да говорят за тези проблеми с момчето, макар че Исус с радост щеше да поговори със своите родители, ако те се бяха решили да му помогнат да започне такъв разговор. 1359,6 Богослуженията, извършвани в храма на следващия ден, бяха поприемливи за Исус и до голяма степен смекчиха неприятните впечатления от първия ден. На другата сутрин Исус премина под опеката на младия Лазар, заедно с когото той пристъпи към планомерно изучаване на Йерусалим и неговите околности. До края на деня Исус посети различни места на територията на храма, където заставаха учители и отговаряха на въпросите на събралите се, и с изключение на няколко посещения на Света Светих, за да се почуди на това, което в действителност се криеше зад завесата, по-голямата част от своето време той прекара на тези диспути. 1359,6 1380,1 В течение на цялата пасхална седмица Исус оставаше сред новите синове на закона, а това означаваше, че неговото място беше зад оградата, отделяща всички онези, които не бяха пълноправни граждани на Израил. Това го караше да помни за своята младост и да не задава всички тези въпроси, докато не завърши празнуването на Пасхата и не бъдат снети ограниченията от юношите, преминали обреда на посвещението. 1359,7 1380,2 В серядата от пасхалната седмица на Исус му позволиха да отиде заедно с Лазар да пренощува в Витания. В тази вечер Лазар и Марта слушаха как Исус говореше за неща тленни и вечни, човешки и божествени и от тогава и тримата го обикнаха като роден брат.
1.25.28.1380.3 към края на седмицата Исус порядко се срещаше с Лазар, който не притежаваше право на допуск даже във външния кръг на храмовите диспути, макар че присъства на някои публични беседи, проведени във външните дворове. Лазар беше връстник на Исус, но в Йерусалим юношите рядко ги допускаха до посвещаване като синове. На закона преди да навършат 13 години. 1.25.29.1380.4 отново и отново, в течение на пасхалната седмица, родителите на Исус го намираха седнал сам, обхванал младата си глава с ръце и потънал в дълбоко размишление. Те никога не го бяха виждали такъв и без да знаят колко смутено беше неговото съзнание и колко е разтревожен неговият дух от това, което преживяваше, бяха в крайно недоумение и не знаеха какво да правят. Те се радваха на близкия завършек на пасхалната седмица и мечтаеха да се върнат благополучно в Назарет със своя странен син. 1.25.210.1380.5 Ден след ден Исус мислеше над своите проблеми. Към края на седмицата много неща му станаха поясни, но когато дойде време да се връщат в Назарет, неговото юношеско съзнание все още се безпокоеше от многобройните дилеми. Тързеха го много въпроси и проблеми, ненамиращи отговори и решения. 1.25.211.1380.6 Преди да напуснат Йерусалим, Йосиф и Мария, заедно с Назаретския учител на техния син, окончателно се уговориха за това, при навършване от Исус на 15 години той да може да се върне тук и да пристъпи към продължителен курс на обучение в една от най-известните академии на равините. Исус съпровождаше своите родители и учителя при посещението на това учебно заведение, но всичките бяха обезкуражени от неговото, както изглеждаше, пълно безразличие към това, което те говореха и правеха. Реакциите на Исус при посещението на Йерусалим причиниха на Мария остра болка, а Йосиф беше крайно смутен от странните забележки на юношата и от неговото необичайно поведение. 1.25.212.1380.7 Така или иначе, пасхалната седмица стана знаменателно събитие в живота на Исус. Той получи възможността да се запознае с десетки момчета на своята възраст, такива като него кандидати за посвещение, и той се възползва от това общуване, за да узнае за живота на хората в Месопотамия, Туркестан и Партия, точно както и в западните римски провинции. Той вече твърде добре познаваше условията, в които растяха младите хора в Египет и съседните на Палестина райони. В това време в Йерусалим се намираха хиляди. Юноши и назаретският подрастващ лично се срещна и повече или по-малко основателно разпита над 150 от тях. Особено го интересуваха тези, които пристигаха от далечните източни и западни страни. В резултат на това общуване в момчето се появи желанието да тръгне на пътешествие по света, за да узнае с какъв труд изкарват своето препитание различните групи от неговите човешки събратя. 3. Йосиф и Мария напускат Йерусалим. 1.25.31.1381.1 Назаретските поклонници се уговориха да се съберат в храма към средата на първата половина от деня в първия ден на седмицата след празнуването на Пасхата. Така и направиха и в уговореното време излязоха на обратния път за Назарет. Докато родителите чакаха пристигането на останалите пътуващи, Иисус отиде в храма, за да послуша дебатите. Скоро вече бяха готови да тръгнат, при което мъжете и жените вървяха на отделни групи, както беше прието при посещенията на Йерусалим за участие в празненствата. Исус пристигна в Йерусалим в компанията на своята майка и другите жени. Сега, бидейки вече юноша, преминал обреда на посвещението, той трябваше да се върне в Назарет в обществото на баща си и другите мъже. Но когато назаретската група тръгна за витания, Исус беше дотолкова увлечен от обсъжданията за ангелите в храма, че изобщо не. Забеляза как пропусна времето, когато трябваше да тръгне към къщи с родителите си. И едва по време на обедното прекъсване в храмовите събрания той разбра, че е изостанал от другите. 1.25.32.1381.2 На назаретските пътешественици Исус не им липсваше, тъй като Мария смяташе, че той е заедно с мъжете, а Йосиф предполагаше, че е в групата на жените, водейки магарето, на което пътуваше Мария. Те откриха неговото отсъствие, едва когато стигнаха до Ерихон и научавайки, че никой не е виждал техния син, прекараха безсънна нощ, спомняйки си много от неговите необичайни реакции спрямо събитията в пасхалната седмица, тънейки в догадки какво би могло да се случи с него и меко укорявайки се взаимно за това, че не са се убедили в неговото присъствие в своята група преди да напуснат Йерусалим. 4. Първите два дни в храма. 1.25.41.1381.3 Междувременно Исус остана в храма в течение на цялата втора половина от деня, слушайки диспутите и радвайки се на по-спокойната и благопристойна атмосфера, която се възцари, след като изчезнаха огромните тълпи от пасхални поклонници. При завършването на следобедните диспути, в нито един от които Исус не взе участие,
Той отиде във Витания и пристигна там, точно когато семейството на Симон се кънеше да седне на вечерната трапеза. Тримата подрастващи бяха щастливи да видят Исус и той остана при Симон за през нощта. Тази вечер той почти не общува с другите й. Прекара по-голямата част от времето в градината, размишлявайки в самота. 1.254.2381.4 В ранни зори на следващия ден Исус вече се беше запътил към храма. Той спря на билото на Елеонската планина и заплака над това, което виждаха очите му, духовно усъкътен народ, скуван от традициите и живеещ под надзора на римските легиони. От сутринта той вече беше в храма, готов да вземе участие в диспутите. Междувременно Мария и Йосиф също станаха потъмно с намерението да се върнат в Йерусалим. Първо те побързаха да отидат в дома на своите роднини, където се беше установило цялото семейство в течение на пасхалната седмица, но в резултат от техните запитвания се изясни, че никой не е виждал Исус. Напразно търсейки го целия ден, те се върнаха при роднините си за през нощта. 1.254.3.1382.1 На втория диспут Исус, събирайки кураж, започна да задава въпроси и това, по какъв начин той вземаше участие в храмовите дискусии, запазвайки тона, подобаващ на неговата млада. Възраст порази присъстващите. Острите въпроси на Исус смущаваха. Образованите учители на еврейския закон, но неговата учтивост беше толкова искрена, а жаждата му за знание толкова явна, че повечето от храмовите учители се отнесоха към него с цялото си уважение. Но когато той си позволи да се усъмни в справедливостта на наказанието на пияните езичници, които бродеха зад пределите на отредения за езичниците двор и неволно попадаха в забранената и, както се смяташе, свещена територия на храма, един от най-нетърпеливите учители, почувствал в думите на Исус скрита критика, не издържа и с недоволен вид попита юношата на колко години е Исус отговори. 13 години без 4 месеца и няколко дни. В такъв случай, възрази вече раздразненият учител, как можеш да се намираш тук, недостигнал възрастта на син на закона. И когато Исус обясни, че е преминал обреда на посвещението по време на Пъската и е випускник на Назаретското училище, то учителите в един глас насмешливо възкликнаха, как не се досетихме, че е от Назарет. Но водещият диспута учител настояваше, че Исус не е виновен за това, че началниците на Назаретската синагога са му позволили да завърши курса, макар че формално той беше само на 12 години, а не на 13, и независимо, че някои от неговите хулители станаха и си тръгнаха, беше решено, че юношата трябва да бъде оставен на мира и че той може и по-нататък да присъства като ученик в храмовите диспути. 1.254.4.1382.2 Когато завърши този ден, неговият втори ден в храма, той отново отиде да пренощува във Витания. И отново излезе в градината, за да се отдаде на размишления и молитви. Беше очевидно, че той се е замислил над трудно разрешими проблеми. 5. Третият ден в храма. 1.255.1.1382.3 Третият ден, прекаран от Исус с книжниците и учителите в храма, събра тълпа от хора, чули за галилейския юноша и дошли да зърнат момчето, което поставя в задъне на улица мъдрите познавачи на закона. Симон също дойде от Витания, за да се изясни какво е намислил Исус. В течение на целия този ден Йосиф и Мария продължаваха в тревога да търсят своя син и няколко пъти даже идваха в храма, но нито веднъж не се сетиха да проверят дали той не е сред участниците в дискусионните групи, макар че в един случай, ако бяха малко поблизо, щяха да могат да чуят неговия очарователен глас. 1.255.2.1382.4 Към края на деня цялото внимание на основната дискусионна група в храма беше приковано към въпросите на Исус. Сред многото зададени им въпроси бяха следните 1.255.3.1382.5.1 Какво в действителност се намира в света е светих зад завесата? 1.255.4.1382.6.2 Защо майките на Израил трябва да се намират отделно от молещите се в храма мъже? 1.255.5.1382.7.3 Ако Бог е баща, обичащ своите деца, защо е цялото това заколение на животни за спечелването на Божията милост? Може би учението на Мойсей е разбрано неправилно. 1.255.6.1382.8.4 Ако храмът е посветен на поклонението пред небесния баща, то може ли да се позволява да присъстват тук миските серафи и търговци? 1.255.7.1382.9.5 Трябва ли очакваният Месия да стане временен принц на трона на Давид, или трябва да стане светлина на живота при установяването на духовното царство? 1.255.8.1383.1 В продължение на целия ден слушащите се удивляваха на тези въпроси и нито един човек не беше поразен повече от Симон.
Повече от 4 часа този назарецки юноша засипваше еврейските учители със своите въпроси, въпроси, които караха слушащите да се замислят, да се вслушат в гласа на своето сърце. Той почти не коментира забележките на повъзрастните. Исус излагаше своето учение под формата на въпроси. Изкусно и умело формулирайки въпросите си, той едновременно спореше с тяхното учение и предлагаше свое. В това как ги задаваше имаше привлекателно съчетание на мъдрост и хумор, подкупващо даже за тези, които в по-голяма или по-малка степен се възмущаваха от неговата младост. Задавайки своите остри въпроси, той прояви същото отвращение към неоправданото използване на своето предимство пред опонентите, което отличаваше цялото му последващо обществено служене. В юношеска, а по-късно и в зряла възраст, той изглеждаше напълно лишен от всякакво егоистично желание да спечели спора, само за да изпита триумф от своята логика над логиката на другарите си, тъй като най-важно за него беше само едно – провъзгласяването на вечната истина и по този начин осъществяване на попълно разкриване на вечния Бог. 1.2.5.5.9.1383.2, когато денят се приближи към края си, Исус и Симон тръгнаха за Витания. През по-голямата част от пътя и мъжът, и момчето мълчаха. Исус отново се задържа на билото на Елеонската планина, но този път, гледайки към града и неговия храм, той не заплака, а само склони глава в безмълвна молитва. 1.2.5.5.1.0.1383.3, след вечерната трапеза в Витания той отново отказа да се присъедини към общото веселие. Вместо това излезе в градината, където броди до късно вечерта, напразно опитвайки се да си състави някакъв определен план, който би му позволил да пристъпи към делото на своя живот и да реши какво следва да предприеме, за да може по-добре да разкрие на своите духовно слепи съотечественици по съвършена представа за небесния баща и да ги освободи от ужасната кабала на закона, ритуалите, обредите и устарелите традиции. Но озарението не идваше при този търсещ истината подрастващ. 6-4-тият ден в храма. 1.2.5.6.1.1383.4 беше странно, че Исус не мислеше за своите земни родители, даже на закуска, когато майката на Лазар отбеляза, че неговите родители вероятно вече са си вкъщи, Исус като че ли не разбра, че те могат да се вълнуват поради това, че той е изостанал от останалите. 1.2.5.6.2.1383.5 той отново тръгна към храма, но този път не се спря, за да се отдаде на размишления на билото на Елеонската планина. В течение на сутрешните диспути много внимание беше отделено на закона и пророците и учителите бяха потресени от това, че Исус така добре знае писанието както на иврит, так и на гръцки. На тях ги изуми не толкова знаенето на истината от него, колкото младостта му. 1.2.5.6.3.1383.6 на следобедния диспут те едва бяха пристъпили към отговора на неговия въпрос за смисъла на молитвата, когато ръководителят покани юношата да излезе напред и седайки до Исус, го помоли да изложи собствените си възгледи за молитвата и поклонението. 1.2.5.6.4.1383.7 предишната вечер родителите на Исус чуха за необичайния юноша, който толкова изкусно спорил с тълкователите на закона, но не им мина през ум, че този юноша е бил техният син. Те вече почти бяха решили да напуснат града и да отидат при Захария, тъй като предположиха, че Исус може да е отишъл там, за да се види с Елисавета и Йоан. Предполагайки, че Захария може да е в храма, те спряха тук на път към град Юда. Представете си тяхното удивление, когато, преминавайки през двора на храма, те познаха гласа на изгубилото се момче и го видяха да седи сред учителите на храма. 1.2.5.6.5.1384.1 Йосиф мълчеше, но Мария даде воля на отдавна. Сдържаните страх и вълнение и, изтичвайки към момчето, станало, за да поздрави своите изумени родители, каза, дете мое, защо постъпваш така с нас? Вече повече от 3 дни баща ти и аз те търсим, тъгувайки. Какво те накара да ни напуснеш? Във въздуха увисна напрежение. Всички гледаха Исус, очаквайки неговия отговор. Баща му го погледна осъдително, но нищо не каза. 1.2.5.6.6.1384.2 не бива да се забравя, че Исус се смяташе за млад човек. Той завърши обичайния за дете курс на обучение, беше признат за син на закона и премина обреда на посвещението като гражданин на Израил. И при все това неговата майка в изключително мека форма го опрекна пред всички събрали се хора в самия разгър на най-сериозната и възвишена постъпка в неговия млад живот, безславно прекъсвайки една от най-големите предоставени му някога възможности да се прояви като учител на истината, проповедник на добродетелта, разкриващ любвеобилния характер на своя небесен отец. 1.2.5.6.7.1384.3, но момчето се оказа на висотата на положението си. Ако вие оцените по справедливост всички обстоятелства, от които се получи тази ситуация, ще можете по-добре да разберете казаното от
негов отговор на неумишленото порицание на майка му. Замислейки се за миг, Исус отговори, защо толкова дълго сте ме търсили. Нима не очаквахте да ме намерите тук, в дома на моя отец, тъй като настана времето, когато ще трябва да се заема с делото на моя отец. 1, 2, 5, 6, 8, 1384,4, неговият маниер на говорене порази всички присъстващи. Те мълчаливо се разотидоха, оставяйки го насаме с родителите му. Скоро юношата преодоля смущението, обхванало и тримата, и спокойно каза, да тръгваме, родители мои, всеки направи това, което смяташе за най-добро. Нашият небесен баща предопредели всичко това, да си отиваме вкъщи. 1, 2, 5, 6, 9, 1384,5, в мълчание те тръгнаха на път и за през нощта пристигнаха в Ерихон. Само веднъж спряха и това стана на билото на Елеонската планина, когато юношата вдигна своята тояга и, треперейки от глава до пети от нахлулото чувство, произнесе, о, Йерусалим, Йерусалим, о, жители твои! Какви роби сте вие, носещите? Римски ерем и явяващи се жертва на собствените си традиции. Но аз ще се върна, за да очистя този храм и да освободя моя народ от робството. 1, 2, 5, 6, 1, 0, 1384,6, в течение на трите дни от пътя до Назарет Исус не говореше много, в негово присъствие родителите му също предимно мълчаха. Те действително никак не можеха да разберат поведението на своя първороден, но, от друга страна, в дълбините на душата си те високо ценяха неговите изказвания, макар че не можеха да постигнат целия им смисъл. 1, 2, 5, 6, 1, 1, 1384,7, пристигайки си вкъщи, Иисус се обърна към родителите си с кратко изявление, уверявайки ги в своята любов и давайки им да разберат, че няма да им се наложи отново да преживяват смут поради неговото поведение. Той завърши своето тържествено обращение с думите, макар че аз трябва да изпълнявам волята на моя небесен баща, ще бъда също така послушен и пред моя земен баща. Аз ще чакам своя час. 1, 2, 5, 6, 1, 2, 1384,8, независимо от това, че в дълбините на душата си Исус нееднократно отказваше да се съгласи с благонамерените, но погрешни опити на своите родители да го накарат да мисли по определен начин или да решават вместо него в какво трябва да се състои неговата бъдеща дейност на земята, въпреки това във всичко, което не противоречеше на неговото предано изпълнение на волята на отеца. Той с пределно смирение се подчиняваше на желанията на своя земен баща и на обичаите на своето семейство от плът. Даже тогава, когато не можеше да се съгласи, той правеше всичко възможно да се подчини. Той умееше майсторски да съгласува предаността на своя дълг, от една страна, и необходимостта да изпълнява своите задължения пред семейството и общественото служение, от друга. 1, 2, 5, 6, 1, 3, 1385,1, Йосиф беше озадачен, но Мария, размишлявайки за неотдавнашните събития, се утеши и в края на краищата съзря в неговите думи, произнесени на Елеонската планина, предсказанието за месианския подвиг на своя син като освободител на Израил. С отвоена енергия тя се зае да формира неговото съзнание в патриотичен и националистически дух и си осигури поддръжката на своя брат, любимия чичо на Исус. Всички свои сили майката на Исус насочи към подготовката на своя първороден за ролята на вожд на тези, на които ще бъде съдено да възстановят трона на Давид и завинаги да отхвърлят ярема на политическото иго на езичниците. Книгата Орантия. Документ 125 части съдържание. Документ 127. Документ 126. Двете решаващи години. 1, 2, 6, 0, 1, 1386,1, в целия земен живот на Исус най-критични бяха 14-та и 15-та му година. Тези две години, след като започна да осъзнава своята божественост и своето предназначение и преди да достигне висока степен на общуване с вътрешния настройчик, бяха най-трудните за целия му богат със събития живот на Орантия. Именно този двегодишен етап следва да бъде наричан великото изпитание, действителното изкушение. Нито един млад човек, встъпващ в периода на първите противоречия и адаптационни трудности на възмъжаването, никога не се е подлагал на по-решаващо изпитание, отколкото това, което премина Исус при прехода от детството към началото на зрелостта. 1, 2, 6, 0, 2, 1386,2, този важен период в юношеското развитие на Исус започна след посещението на Йерусалим и връщането в Назарет. Отначало Мария беше щастлива, мислейки, че нейното момче отново е редом с нея, че Исус се е върнал вкъщи, за да бъде послушен син. А друг той никога не е бил и че от тогава той ще стане по-възприемчив към плановете за бъдещето, които тя строеше за него. Но къпането в лъчите на майчинските илюзии и на осъзнатата семейна гордост не беше за дълго, много скоро я очакваше още по-голямо разочарование.
Момчето все по-често прекарваше времето си в компанията на баща си, то все по-рядко и по-рядко споделяше с нея своите проблеми и двамата родители все по-малко бяха способни да разберат неговото често редуване на земни дела и размишления за своята връзка с делото на своя отец. Откровено казано, те не го разбираха, макар че истински го обичаха. 1:26:03:1386,3 С възрастта съчувствието и любовта на Исус към еврейския народ се усилваха, но постепенно в неговото съзнание започна да расте основателно негодование поради присъствие в храма на отеца на назначени по политически мотиви свещеници. Той се отнасяше с огромно уважение към искрените фарисеи и честните книжници, но дълбоко презираше лицемерните фарисеи и нечестните теолози. Неискрените религиозни вождове предизвикваха в него само чувство на дълбоко презрение. Гледайки вождовете на Израил, той изпитваше изкушението да се съгласи с ролята на този месия, когато чакаха евреите, но той нито веднъж не се поддаде на тази съблазън. 1:26:04:1386,4 Разказът за неговите подвизи сред мъдреците на храма зарадва целия Назарет, особено неговите бивши учители в синагогалното училище. В течение на известно време всичките в един глас го хвалеха. Цялото село си спомняше за това, че още като дете той се отличаваше с мъдрост и похвално поведение и му предсказваше бъдеще на велик израилски вожд, накрая от галилейския Назарет щеше. Излезе наистина велик учител. И всичките с нетърпение очакваха времето, когато той щеше да навърши 15 години и да получи разрешение в съботите да чете в синагогата писанието. Едно, неговата 14-та година, 8 година след нея. 1:26:1:1387,1 настъпи календарната година на неговото 14-летие. Исус стана добър производител на хамути и успешно работеше както с платно, така и с кожа. Той също така бързо се превръщаше в опитен дърводелец и мебелист. През това лято той често се качваше на върха на хълма, намиращ се на северозапад от Назарет, за да се отдаде на молитви и размишления. Постепенно започваше все по-добре да осъзнава характера на своето посвещение на земята. 1:26:1:2387,2 бяха изминали малко повече от 100 години от времето, когато този хълм беше капище на Вал, а сега тук се намираше гробницата на Симеон, известен израилски светия. От върха на този хълм Исус гледаше Назарет и окръжаващите го земи. Гледайки Емегидон, той си спомняше преданието за египетската армия, спечелила тук своята първа в Азия голяма победа, и как по-късно друга такава армия разби царя на Юдея, Йосия. Недалеч се виждаше Таанак, където Девора и Варък разгромиха Сисера. В далечината се. Виждаха и хълмовете на Дотан, където, както го учиха, Йосиф беше. Продаден от своите братя в египетско робство. Той насочваше своя. Поглед към Евал и Гаризим, повтаряйки си преданията за Авраам, Яков и Авимелех. Така си спомняше и обмисляше историческите събития и предания на народа, към който принадлежеше неговият баща Йосиф. 1:26:1:3:1387,3 Той, както преди, задълбочено се занимаваше с четене. Под ръководството на учителя на синагогата, а също така продължаваше да се занимава и с домашното образование на своите братя и сестри според достигането от тях на съответната възраст. 1:26:1:4:1387,4 В началото на тази година Йосиф уреди своите дела. Така, че да заделя дохода, който носеше собствеността им в Назарет и Капернаум, за изплащане на продължителния курс на обучение на Исус в Йерусалим, тъй като се предполагаше, че през август следващата година, след като навърши 15 години, той ще отиде в Йерусалим. 1:26:1:5:1387,5 В началото на тази година както Йосиф, така и Мария започнаха да ги обхващат чести съмнения относно съдбата на своя първороден. Той действително беше прекрасно и мило дете, но беше така трудно да го разбереш, така сложно да го постигнеш, при това с него не ставаше нещо изключително или свръхестествено. Десетки пъти неговата горда майка стоеше за тъйла дъх и чакаше нейният син да извърши нещо свръхчовешко или чудотворно действие, но всеки път я очакваше горчиво разочарование. Всичко това я обезкуражаваше и довеждаше до униние. В тези времена набожните хора искрено вярваха, че пророците и божните хора винаги откриват своето призвание и провъзгласяват своята божествена власт, творейки вълшебства и извършвайки чудеса. Но Исус не правеше нищо такова. Затова недоумението на неговите родители, размишляващи над бъдещето му, постоянно се усилваше. 1:26:1:6:1387,6 Много признаци свидетелстваха за подобряване на икономическото положение на назаретското семейство. Особено ярко свидетелство за това беше увеличаването на количеството на гладките бели дъсчици, които се използваха като калеми за писане с въглен. Освен това на Исус беше позволено отново да се заеме с уроци по музика,
той много обичаше да свири на арфа. 1.26.1.7.1387.7 По отношение на цялата тази година може да се каже, че Исус наистина преуспяваше в любовта към хората и Бога. Перспективите пред семейството бяха добри, бъдещето изглеждаше безоблачно. 2. Смъртта на Йосиф. 1.26.2.1.1388.1 Всичко наистина вървеше добре чак до този съдбовен ден, вторник, 25 септември, когато пратеник от Сефорис донесе в назаретското семейство трагичната вест, че по време на строителството на резиденцията за управителя Йосиф е бил тежко ранен от паднал подемник. На път към дома на Йосиф пратеникът се отби в работилницата, за да съобщи на Исус за нещастието, случило се с неговия баща, и те заедно отидоха към дома, за да съобщят на Мария за трагичното събитие. Исус искаше веднага да отида при баща си, но Мария не искаше да чуе нищо, тя трябваше сама да побърза да отида при мъжа си. Тя нареди на Яков, който по това време беше на 10 години, да я съпроводи до Сефорис, а Исус да остане с по-малките деца до нейното завръщане, тъй като тя не знаеше доколко сериозно е ранен Йосиф. Но още преди пристигането на Мария Йосиф почина от получените рани. Той беше преместен в Назарет и на следващия ден погребан редом със своите предци. 1.26.2.2.1388.2 изглеждаше, че в този момент, когато се появиха добри перспективи и бъдещето изглеждаше светло, злата съдба порази главата на това назаретско семейство. Делата на семейството се разстроиха и всички планове по отношение на Исус и неговото бъдещо образование бяха разрушени. Този юноша дърводелец, който неотдавна навърши 14 години, осъзна, че му предстои не само да изпълни поръчението на своя небесен баща и да разкрие божествената същност на земята и в плът, но че на неговата млада човешка същност ще се наложи да поеме върху себе си и грижата за овдовялата си майка и седемте си братя и сестри, както и за това дете, на което тъкмо му предстоеше да се роди. Този назаретски подрастващ стана единствената опора и утешение на така внезапно осиротялото си семейство. Така беше позволено да станат тези естествени за Урантия събития, които не можеха да не накарат на сила този юноша с предначертана съдба толкова рано да поеме върху себе си тежката, но имаше огромно възпитателно и дисциплиниращо значение. Отговорност появила се, след като той стана глава на земното семейство, баща за своите собствени братя и сестри, опора и защита за майка си, пазител на семейството на своя баща, единственото семейство, което му беше съдено да познае в този свят. 1.26.2.3.1388.3 Исус с готовност прие задълженията, които така внезапно се стовариха върху него, и добросъвестно ги изпълняваше до края. Във всеки случай един огромен проблем, заплашващ да усложни неговия живот, получи трагично решение, сега на него не му беше нужно да отива в Йерусалим, за да се учи при равините. Исус наистина никога не се е подчинявал на нито един човек. Той винаги беше готов да се учи даже от последното дете, но неговите пълномощия на проповедник на истината никога не произхождаха от хората. 1.26.2.4.1388.4 Той, както и преди, не знаеше нищо за явяването на Гавриил на неговата майка преди своето раждане. Той узна за това едва от Йоан в деня на своето кръщение в началото на общественото служение. 1.26.2.5.1388.5 С течение на времето този млад назаретски дърводелец все по-често оценяваше всяка обществена институция и всеки религиозен обичай с едно и също мерило, каква полза носят те на човешката душа. Приближават ли те Бога към човека? Приближават ли те човека към Бога? Макар че този юноша не отхвърляше напълно такива страни на живота като развлечението и общуването, все по-голяма част от своето време и енергия той посвещаваше на две цели – грижата за семейството и подготовката за изпълнение на волята на своя небесен баща на земята. 1.26.2.6.1389.1 През тази година съседите започнаха редовно да наминават в зимните вечери, за да послушат свирането на Исусна. Арфа да чуят неговите разкази, тъй като юношата беше прекрасен разказвач, и да послушат как той чете свещените книги на гръцки. 1.26.2.7.1389.2 Материалното положение на семейството си оставаше крайно благополучно, тъй като в момента на смъртта на Йосиф те разполагаха с доста голяма сума пари. Още в младите си години Исус показа остър деловиум и финансова прозорливост. Той беше великодушен, но пестелив, икономичен, но щедър, той се оказа мъдър и умел управляващ състоянието на своя баща. 1.26.2.8.1389.3 Но независимо от всички старания на Исус и съседите в Назарет, опитващи се да утешат семейството, Мария и децата бяха обхванати от скръб. Йосиф го нямаше. Йосиф беше необикновен мъж и баща и той им липсваше. И всичко това изглеждаше още по-трагично при мисълта за това, че той умря,
преди те да успеят да поговорят с него или да чуят прощалната му благословия. 3.15 година, 9 година след нея. 1.26.3.1. 1389.4. Приблизително по средата на тази 15-та година, ние водим отчет за времето по календара на 20 век, а не в съответствие с еврейската година, Исус се зае здраво с воденето на семейните дела. Към края на годината почти всичките им спестявания свършиха и те бяха принудени да се откажат от един от назаретските си домове, които Йосиф владееше съвместно със своя съсед Яков. 1.26.3.2. 1389.5. В сряда вечерта, на 17 април 9 след нея, се роди Рут, най-малкият член на семейството, и Исус направи всичко, което беше по силите му, за да замени баща си, да утеши своята майка и да помогне по време на това тежко и печално изпитание. В продължение на почти 20 години, до началото на своето обществено служение, Исус се грижеше за малката Рут с такава нежност и преданост, с каквато нито един баща не би могъл да обича и отглежда своята дъщеря. И той беше еднакво добър баща и за всички останали членове на семейството. 1.26.3.3. 1389.6. В течение на тази година Исус за пръв път се чини. Молитвата, на която по-късно научи своите апостоли и която на мнозина стана известна като Господнята молитва. В известен смисъл тя беше развитие на семейния олтар, те имаха много видове благодарности и няколко официални молитви. След смъртта на баща си Исус се опитваше да научи големите деца да изразяват себе си в молитвата индивидуално, подобно на това, както самият той обичаше да прави, но те не го разбираха и неизменно се връщаха към заучените думи на молитвите. Стремейки се да подбуди своите по-големи братя и сестри да произнасят индивидуални молитви, Исус им помагаше с насочващи фрази, но в резултат, без всякакъв умисъл от негова страна, се получаваше така, че всичките започнаха да използват молитва, съставена основно с помощта на тези насочващи думи, на които ги учеше Исус. 1.26.3.4. 1389.7. Накрая Исус се отказа да мисли да научи всеки член на семейството да произнася спонтанни молитви и веднъж вечерта през октомври той седна край на голяма тумбеста лампа, поставена на каменната маса и на парче гладка кедрова дъска с площ около половин квадратен метър написа с въглен молитвата, която от това време стана неизменното семейно прошение. 1.26.3.5. 1389.8. През тази година причина за сериозните преживявания на Исус беше неговото смутено съзнание. Отговорността за семейството изключи всяка мисъл за незабавно претворяване на някакъв план в отговор на повелята да се заеме с делото на своя отец, дадена му в Йерусалим. Исус основателно прецени, че грижата за семейството на неговия земен баща трябва да бъде негов първостепенен дълг, че поддръжката на семейството трябва да стане негово главно задължение. 1.26.3.6. 1390.1. В тази година, в така наречената книга на Енох, Исус намери отказ, под влиянието на който той по-късно започна да използва израза «син човешки» като определение на своята посвещенческа мисия на Урантия. Той сериозно обмисли идеята за юдейския месия и окончателно се убеди в това, че няма да стане такъв месия. Страстно желаеше да помогне на народа на своя баща, но никога не смяташе да застава начело на еврейските армии за сваляне на чуждото господство в Палестина. Той знаеше, че никога няма да седи на трона на Давид в Йерусалим. Не вярваше и в това, че неговата мисия беше мисия на духовен спасител или нравствен учител само на еврейския народ. Затова в никакъв смисъл делото на неговия живот не можеше да бъде изпълнение на ревностните желания и смятаните за месиански пророчества в свещените книги на юдеите, поне не в този смисъл, в който разбираха тези предсказания пророците на евреите. Също така той беше уверен, че никога няма да се появи като този син човешки, който е описан от пророк Даниил. 1.26.3.7. 1390.2. Но как да назове себе си, когато дойде време да стане световен учител? Какво трябва да говори за своята мисия? С какво име ще го наричат онези, които повярват в неговото учение? 1.26.3.8. 1390.3. Размишлявайки над тези проблеми, той намери в синагогалната библиотека на Назарет, сред изучаваните от него апокалиптични книги, ръкопис под названието «Книга на Енох», и макар че беше уверен, че не принадлежи на перото на древния Енох, тя изключително го заинтересува и той я четеше и препрочиташе много пъти. Особено силно впечатление направи на Исус един отказ, в който се срещаше определението «син човешки».
Авторът на така наричаната книга на Енох разказваше за сина човешки, описвайки труда, който на него му предстоеше да извърши на земята и обяснявайки, че синът човешки, преди да се спусне на земята и да донесе спасение на цялото човечество, е преминал през чертозите на небесно блаженство със своя отец, бащата на всичко съществуващо. И че той се е отказал от цялото това величие и слава, за да се спусне на земята и да провъзгласи спасение за страдащите смъртни. Четейки тези откъси, Исус, прекрасно разбирайки, че привнесеният в тези учения източен мистицизъм беше в много аспекти погрешен. Почувства със своето сърце и осъзна със своя разум, че от всички месиански предсказания в свещените книги на юдеите и всички теории за еврейския спасител нищо не беше поблизо до истината, отколкото този разказ, скрит само в една, частично призната книга на Енох. И той веднага реши, че ще започне своето служение под името Синът. Човешки. Така и направи, когато впоследствие пристъпи към обществена дейност. Исус притежаваше безупречна способност да види истината, а истината той приемаше без колебания, какъвто и да беше нейният източник. 1:26:39:1390.4 Към това време той крайно изчерпателно реши много въпроси, засягащи неговия последващ труд, но нищо не говореше за това на майка си, която все още упорито се придържаше към представата за това, че той е юдейският месия. 1:26:3:1390.5 Настъпи времето на великото объркване на младия Исус. Решавайки някои въпроси, засягащи характера на мисията му на земята, да служи на делото на своя отец, т.е. да продемонстрира любвеобилната същност на неговия баща на цялото човечество, той отново започна да се замисля за много твърдения на писанията относно идването на националния спасител, юдейския проповедник или цар. Какво събитие се имаше предвид в тези пророчества? Та нали той беше юдин? Или все пак не? Принадлежеше ли той към Давидовия дом или не? Майка му твърдеше, че принадлежи, баща му, че не принадлежи. На такова мнение беше и той самият. Може би пророците грешаха относно характера и предназначението на месията. 1:26:3:1:1391.1 В края на краищата, възможно ли беше майка му да е права? В миналото, когато възникваха разногласия, в повечето въпроси. Тя се оказваше права. Ако той е новият учител, но не е месията, то как той ще може да познае юдейския месия, ако такъв се появи в Йерусалим по време на неговата мисия на земята? Каква ще бъде неговата връзка с този месия? И какво ще бъде неговото отношение към семейството, след като пристъпи към делото на своя живот? А неговото отношение към еврейското общество и религия? Към Римската империя? Към друговерците и техните религии? Отново и отново се връщаше този млад галилеец към всеки от тези важни проблеми, сериозно размишлявайки над тях и едновременно продължавайки да работи на дърводелския тезгях, заработвайки с тежък труд препитание за себе си, своята майка и другите 8 гладни гърла. 1:26:3:1391.2 Към края на годината Мария видя, че семейните спестявания се стопяват. Тя предаде продажбата на гълъби на Яков. Скоро той купи втора крава и с помощта на Мириам започнаха да продават мляко на своите назарецки съседи. 1:26:3:1391.3 Периодите на дълбока замисленост на Исус, неговите чести изкачвания на върха на хълма за молитва и много странни идеи, които той от време на време изказваше, предизвикваха дълбока тревога в неговата майка. Понякога на нея се струваше, че момчето не е на себе си, но тя прогонваше страха, спомняйки си, че в края на краищата той е заветно дете и в известен смисъл се отличава от другите подрастващи. 1:26:3:1391.4 Но Исус постепенно се учеше да оставя някои свои мисли за себе си, да не посвещава света, даже собствената си майка, във всяка своя идея. Започвайки от тази година, Исус все по-малко разкриваше това, което ставаше в неговото съзнание, т.е. той говореше все по-малко за това, което беше недостъпно за обикновения човек и заради което той можеше да се стори някому странен или неприличащ на другите. Във всички външни проявления той стана обикновен и нормален човек, макар че му липсваше някой, който да може да разбере неговите трудности. Той мечтаеше за надежден и близък другар, но неговите проблеми бяха твърде сложни за неговите човешки другари. Уникалността на тази необичайна ситуация го принуждаваше да носи своето бреме в самота. 4. Първата проповед в синагогата. 1:26:4:1391.5 Когато Исус навърши 15 години, той получи официално право в съботния ден да заема катедрата на синагогата. Преди това, в отсъствието на четци, него неведнъж го молеха да чете писанието. Сега настана денят, когато съгласно закона той имаше право на богослужение.
Затова в първата събота след навършване на 15 години Хазанът се оговори за това, че утринната служба в синагогата ще се проведе от Исус. И когато всички благоверни от Назарет се събраха, юношата, избирайки отказ от писанието, стана и започна да чете. 1:2:6:4:2:1391,6 Духът на Господ Бог е в мен, защото Господ ме помаза. Той ме изпрати да благовестя смирен, да изцелявам съкрушените сърца, да възвестявам свободата на пленените и да освобождавам духовните затворници, да възвестявам годината на Божията милост и деня на Божия съд, да утешавам всички печални, да им давам красота вместо пепел, елея на радостта, вместо скръпта, хвалебствена песен. Вместо унилия дух, за да могат тези хора да се наричат добри дървета, ластари Господни в Негова прослава. 1:2:6:4:3:1392,1 Творете добро, а не зло и тогава ще живеете и Господ, Бог Сеавот, ще бъде с вас. Ненавиждайте злото и възлюбете доброто, и възстановете на вратата правосъдие. Може би Господ Бог ще се съжали над това, което е останало от Йосиф. 1:2:6:4:4:1392,2 Умийте се и очистете се, отдалечете злите дела свои от моя взор, престанете да творите зло и се научете да творите добро, търсете справедливост, спасявайте угнетените. Защитавайте си ръците и се застъпвайте за вдовиците. 1:2:6:4:5:1392,3 С какво ще дойда при Господа и ще се поклоня пред Всемогъщия? Да застана ли пред Него с жертвоприношения, с едногодишни тълци? Ще бъде ли доволен Господ, ако му занеса 1000 овена, 10 000 овце или река с масло? Или да донеса моя първороден за изкупление на моите престъпления, плод на моята отруба за греха на моята душа? Не. Защото Господ показа нам, о хора, какво е добро. Какво още иска от вас Господ, освен да постъпвате справедливо и да обичате милосърдието и да живеете смирено пред Бога ваш? 1:2:6:4:6:1392,4 Тогава с какво можете да сравните Бога, който седи над кръга на земята? Вдигнете очи и погледнете кой сътвори всички тези светове, кой изчислява небесните армии и назовава всички тях по име. Всичко това извършва той според величието на своето могъщество и благодарение на неговата огромна сила нито една звезда не се губи. Той дава на уморените сила и на изнемогващите дарява сила. Не се бойте, защото аз съм с вас, не се смущавайте, защото аз съм вашия Бог. Аз ще ви дам сили и ще ви укрепя, да, аз ще подкрепя десницата ви с моята правда, защото аз съм вашият Господ Бог. И ще държа вашата дясна ръка, казвайки, не бойте се, защото аз ще ви помогна. 1:2:6:4:7:1392,5 А вие сте моите свидетели, казва Господ, и мои слуги, които съм избрал, за да знаете и да ми вярвате, и да разберете, че аз съм вечен. Аз, само аз съм Господ и няма друг спасител освен мен. 1:2:6:4:8:1392,6 Завършвайки четенето, той си седна на мястото и хората се разотидоха по домовете си, размишлявайки над тези думи, които той с такова достоинство им прочете. За пръв път гражданите го видяха толкова величествено тържествен, за първи път те чуваха неговия глас да звучи толкова сериозно и искрено, за пръв път той застана пред тях толкова мъжествен и решителен, толкова властен. 1:2:6:4:9:1392,7 Този съботен следобед Исус заедно с Яков се изкачиха на върха на Назаретския хълм, а когато се върнаха вкъщи, Исус записа с въглен 10-те заповеди на гръцки на две гладки дъсчици. Впоследствие Марта украси с рисунки и отцвети тези дъсчици и в течение на дълго време те висяха на стената над неголемият езгъх на Яков. 5. Финансовите трудности. 1:2:6:5:1:1392,8 Постепенно Исус и неговото семейство се върнаха към по-простия живот, който водеха преди това. Тяхното облекло и даже храна станаха по-прости. Те имаха в излишък мляко, масло и сирене. В зависимост от времето на годината използваха даровете на своята градина, но с всеки изминат месец им се налагаше да прибягват до все по-голяма пестеливост. Те закусваха изключително скромно, а по добрата храна оставяха за вечеря. При все това в тези времена сред евреите отсъствието на богатство не означаваше ниско социално положение. 1:2:6:5:2:1392,9 Към това време юношата вече притежаваше достатъчно всестранно разбиране за живота на своите съвременници. И това, доколко добре разбираше той живота в семейството, в полето и работилницата, е видно по неговите последващи учения, които в цялата си пълнота разкриват неговата близка връзка с всички страни на човешкия опит. 1:2:6:5:3:1392,10 Назаретският Хазан продължаваше да смята, че на Исус му е съдено да стане велик учител, вероятно приемник на знаменития Гамалиил в Йерусалим.
1:26:54:1393,1 беше ясно, че всички планове на Исус, свързани с кариерата, са рухнали. Развитието на събитията не предвещаваше розово бъдеще. Но той не отстъпи, не изгуби присъствие на духа. Ден след ден живееше, добросъвестно и предано изпълнявайки непосредствените си задължения, свързани с неговото положение в живота. Животът на Исус е вечното утешение за всички разочаровани идеалисти. 1:26:55:1393,2 доходите на обикновен дърводелец надничар постепенно намаляваха. Към края на годината, трудейки се от сутрин до вечер, Исус беше способен да заработи сума, еквивалентна на 25 цента на ден. Към началото на следващата година на него вече му беше трудно да плаща гражданските налози, да не говорим пък за вноските, които се вземаха от синагогата, и храмовия налог от половин шекел. През тази година събиращият налозите се опита да накара Исус да заплати допълнителна сума и даже заплашваше да му вземе арфата. 1:26:56:1393, опасявайки се от това, че екземплярът от писанията на гръцки ще бъде открит и конфискуван от събирачите на налози. В деня на своята 15-годишнина Исус го предаде в библиотеката на Назаретската синагога като свой дар на Господа при влизане в периода на зрелостта. 1:26:57:1393,4 огромен стрес за 15-те години от неговия живот очакваше Исус в Сефорис, където той отиде, за да получи решение по повод жалбата, подадена до Ирод във връзка с спора по отношение на парите, полагащи се на Йосиф към момента на неговата трагична смърт. Исус и Мария се надяваха да получат значителна сума, но ковчежникът в Сефорис им предложи грошове. Братята на Йосиф се обърнаха с жалба до самия Ирод и сега Исус стоеше в двореца и изслушваше решението на Ирод за това, че на неговия баща, в момента на смъртта му, не се полагат никакви пари. Заради това несправедливо решение Исус завинаги се лиши от доверие към Ирод Антипа. Не е чудно, че веднъж той го нарече тази лисица. 1:26:58:1393,5 уединената работа зад дърводелският езгъх в течение на тази и последващата година лиши Исус от възможността да общува с керванните пътници. Семейното магазинче по обслужването на керваните вече беше преминало към неговия чичо и Исус работеше. Само в домашната работилница, където той винаги беше наблизо, за да помага на Мария да се грижи за семейството. Приблизително по това време той започна да изпраща Яков на стоянката за камили, където той научаваше какво ново е станало в света, така се стремеше да остава в течение на последните събития. 1:26:59:1393,6 в периода на възмъжаването Исус премина през всички тези противоречия и смущения, с които се сблъстваха обикновените млади хора от предшестващите и последващи епохи. И суровият опит на издържащ семейството беше надежна гаранция срещу прекомерно увлечение в напразни размишления или срещу пристрастяване към мистиката. 1:26:51:1393,7 именно през тази година Исус взе под аренда голям участък на север от техния дом, който беше разделен като парцел за семейна градина. Всяко от по-големите деца се здоби със своя собствена градина и те увлечено се съревноваваха един с друг за най-добри успехи в земеделието. В сезона на селскостопанските работи техният по-голям брат ежедневно прекарваше известно време с тях в градината. Работейки в градината със своите по-малки брати и сестри, Исус неведнъж мечтаеше за възможността всички заедно да се повеселят на селската ферма, където можеха да се наслаждават на свободен и волен живот. Но съдбата се разпореди другоече и Исус, бидейки не само идеалист, но и напълно практичен юноша, разумно и енергично решаваше именно тези проблеми, с които се сблъстваше и правеше всичко възможно, за да могат и той, и неговото семейство да се приспособят към реалностите на тяхното положение и да изменят условията на живота си така, че да могат колкото е възможно по-добре да удовлетворят техните индивидуални и съвместни желания. 1:26:51:1393,8 По едно време Исус имаше слаба надежда, че ще му се отдаде да събере достатъчно средства, в случая за получаването на голямата парична сума, която Ирод дължеше на неговия баща за работата му при строителството на двореца, за покупка на малка ферма. Той действително сериозно се замисляше да прехвърли своето семейство в селска местност. Но след като Ирод не се съгласи да заплати полагащите се на Йосиф пари, те се отказаха от стремежа да придобият селски дом. Всъщност те успяваха да се наслаждават на много от страните на селския живот, защото в добавка към гълъбите имаха 3 крави, 4 овци, пиленца, магаре и куче. Даже мълчуганите имаха свои постоянни задължения в добре организираната схема на управление, с която се отличаваше домашният живот на назаретското семейство.
126.5.1.2.1394.1 с завършването на тази 15-та година в живота на Исус приключи опасният и труден за човека период. Времето между относително безгрижната детска възраст и осъзнаването на приближаването към зрелостта с нейните нараснали задължения и нови възможности за постигането на по-сложния опит, необходим за развитието на благороден характер. Завърши периодът на растеж на разум и тегло, този млад назарянин пристъпи към действителното дело на своя живот. Книгата Орантия. Документ 126 части съдържание. Документ 128. Документ 127. Юношеските години. 1.2.7.0.1.1395.1 Ставайки юноша, Исус се оказа главна и единствена опора на голямо семейство. За няколкото години, изминали от смъртта на баща му, те се лишиха от цялата си собственост. Постепенно той все повече осъзнаваше своето предсъществуване и едновременно с това все по-добре разбираше, че присъства на земята в плът с определена цел – да разкрие райския баща на децата човешки. 1.2.7.0.2.1395.2 Нито един юноша, който някога е живял или ще живее в този или който и да е друг свят, никога не се е сблъсквал и никога няма да се сблъска с по-трудно разрешими проблеми или с по-сложни препятствия. Нито един юноша на Орантия никога няма да бъде призван да премине през по-сложни противоречия или по-тежки ситуации от преживените от Исус в течение на този напрегнат период от време, от 15 до 20 години. 1.2.7.0.3.1395.3 Така, познал действителния опит от юношеския живот в света, потънал в грях и обезумял от зло, синът човешки придоби. Изчерпателно знание за жизнения опит на юношата във всеки свят на Небадон и за това стана извечен и отзивчив утешител на бедстващите объркани юноши във всички светове, за всички времена и с цялата локална вселена. 1.2.7.0.4.1395.4 Бавно, но сигурно и в непосредствен опит този божествен син придобива правото да стане властелин в своята вселена, безспорен и върховен управител на всички създадени разумни същества във всички светове на локалната вселена. Отзивчив утешител на всяко същество от всяка възраст и всякаква степен на лична надереност и опит. 1.16-та година, 10 година след нея. 1.2.7.1.1.1395.5 Въплътеният син премина през младенчество и нормално детство. Назад останаха изпитанията и трудностите от преходния период между детството и ранната зрелост, той се превърна в младия Исус. 1.2.7.1.2.1395.6 В тази година той достигна пълно физическо развитие. Това беше мъжествен и миловиден юноша. Той ставаше все поспокоен и сериозен, оставайки си доброжелателен и отзивчив. Неговият поглед беше добър, но изпитателен, неговата усмивка, неизменно подкупваща и ободряваща. Неговият глас беше мелодичен, но властен, неговото приветствие сърдечно, но естествено. Винаги, даже в най-обикновеното общуване, в него се чувстваше двойна същност, човешка и божествена. В него винаги беше на лице съчетанието на отзивчив другар и авторитетен учител. И тези лични качества започнаха да се проявяват още на ранния стадий, в юношеските години. 1.2.7.1.3.1395.7 Този физически силен и здрав юноша достигна пълното развитие на своя човешки интелект, не цялата пълнота на човешкото мислене, но пълната способност за такова интелектуално развитие. Той притежаваше и добре сложено тяло, остър аналитичен ум, добър и отзивчив характер и до някъде неуравновесен, но енергичен темперамент. И всичко това започваше да се обединява в силна, удивителна и привлекателна личност. 1.2.7.1.4.1396.1 С течение на времето на майката, братята и сестрите му им ставаше все по-трудно да го разбират, озадачаваха ги неговите изказвания, те неправилно тълкуваха неговите постъпки. Никой от тях не беше способен да разбере живота на своя по-голям брат, тъй като тяхната майка им беше внушила, че на него му е съдено да стане спасител на еврейския народ. Представете си обезкуражеността на останалите деца, посветени от Мария в тази семейна тайна, когато Исус решително отхвърляше всякакви подобни идеи и намерения. 1.2.7.1.5.1396.2 Тази година Симон тръгна на училище и на тях им се наложи да продадат още една къща. Яков пое обучението на трите свои сестри, две от които бяха вече достатъчно големи, за да пристъпят към сериозно учение. Щом Рут порасна, че премина на попечение при Мириам и Марта. Обикновено момичетата в еврейските семейства бяха злеобразовани, но Исус смяташе, и неговата майка беше съгласна с него, че момичетата трябва да ходят на училище наравно с момчетата, и тъй като синагогалното училище не ги приемаше. Единственото, което можеха да направят, беше да организират домашно обучение специално за тях. 1.2.7.1.6
1396,3, в течение на цялата тази година Исус не се отделяше от тезгяха. За щастие той имаше много работа. Качеството на неговите изделия беше толкова високо, че той не седеше без работа даже тогава, когато търсенето в техния район спадаше. Потокът от поръчки беше такъв, че му помагаше даже Яков. 1.27.1.7.1396,4 към края на тази година вече почти реши, че след като членовете на неговото семейство пораснат и създадат свои семейства, той открито ще пристъпи към своя труд, проповядвайки истината и разкривайки на света небесния баща. Той знаеше, че на него не му е съдено да стане дългоочакваният юдейски месия, и смяташе за практически безполезно да обсъжда тези въпроси с майка си. Той реши, че ще позволи да храни всякакви илюзии, каквито пожелае, тъй като всичко, което той говореше в миналото, не оказа никакво. Или почти никакво въздействие. При това Исус спомнеше, че на баща му никога не му се беше отдавало да я разубеди. Започвайки от тази година, той все по-рядко и по-рядко говореше за тези проблеми с майка си или с някого другиго. Неговата мисия беше толкова необичайна, че никой от живеещите на земята не беше способен да го посъветва как да я изпълни. 1.27.1.8.1396,5 за своето семейство той беше истински млад баща. Всяка свободна минута прекарваше с младите членове на семейството и те истински го обичаха. Неговата майка се огорчаваше, виждайки колко му се налага да работи, тя тъгуваше поради това, че ден след ден той стоеше зад дърводелският тезгях, заработвайки препитание за семейството, вместо да се учи при равините в Йерусалим, на което те толкова наивно се надяваха. Макар че в нейния син имаше много от това, което беше непонятно за Мария, тя действително го обичаше и му беше дълбоко признателна за готовността, с която той пое върху себе си отговорността за семейството. 2.17 година, 11 година след нея. 1.27.2.1.1396,6, приблизително по това време, първо в Йерусалим и Юдея, се надигнаха широки вълнения с призиви за метеж против плащането на налози на Рим. Извършваше се раждането на силна националистическа партия, членовете на която скоро започнаха да се наричат зилоти. За разлика от фарисеите, зилотите не искаха да чакат идването на месията. Те предлагаха делото да се доведе до край с помощта на политическо въстание. 1.27.2.2.1396,7 група организатори пристигна от Йерусалим в Галилея, където отбелязваше големи успехи, докато не достигна Назарет. Когато те дойдоха при Исус, той внимателно ги изслуша и зададе много въпроси, но се отказа да се присъедини към партията. Той напълно отказа да разкрие своите мотиви да не се запише и под влияние на неговия отказ много от младите му другари в Назарет постъпиха като него. 1.27.2.3.1397,1 Мария положи всички усилия, за да го уговори да стане член на партията, но не успя да промени мнението му. Тя даже намекна, че неговият отказ да поддържа националното дело по нейна повеля е непослушание, нарушение на обещанието да се подчинява на своите родители, дадено при връщането му от Йерусалим. Но в отговор на тази измислица той само ласкаво положи ръка на нейното рамо и, гледайки я в очите, каза: «Мамо, как можа?» И Мария се отказа от своите думи. 1.27.2.4.1397,2 Един от чичовците на Исус, братът на Мария Симон, вече се беше присъединил към тази група и впоследствие влезе в ръководството на Галилейската организация. И в течение на няколко години между Исус и неговия чичо съществуваше известно отчуждение. 1.27.2.5.1397,3 Но в Назарет назряваха неприятности. Позицията на Исус по тези въпроси доведе до разкол сред градските еврейски юноши. Около половината от тях влязоха в националистическата организация, а другата половина започна да формира опозиционна група от по-умерени патриоти, надявайки се, че Исус ще стане техен вожд. Те бяха поразени, когато той се отказа от предложената му чест. Обяснявайки своя отказ с многобройните задължения по отношение на семейството си, с което всичките се съгласиха. Но скоро положението още повече се усложни, когато един богат евреин, Исак, лихвар, отдаващ пари на езичниците, обеща поддръжка на семейството на Исус, ако той остави своя занаят и поеме ръководството на тези назаретски патриоти. 1.27.2.6.1397,4 Исус, който в това време още не беше навършил 17 години, се сблъска с една от най-деликатните и сложни ситуации в своята младост. На духовните вождове винаги е трудно да определят своето отношение към патриотичните въпроси, особено ако работата се усложнява от чуждестранни потисници, събиращи налози, а в дадения случай положението се усложняваше двойно, тъй като в пропагандата против Рим се използваше юдейската религия.
1.27.27.1397,5, положението на Исус стана още по-трудно, тъй като майка му, Чичо му и даже по-малкият му брат Яков го уговаряха да се присъедини към националното движение, в което вече членуваха всички по-добри евреи на Назарет, а тези юноши, които не влизаха в движението, незабавно щяха да го направят, ако Исус променеше своето решение. В целия Назарет той имаше само един мъдър съветник, неговия предишен учител, Хазана, който го посъветва какво да отговори на гражданския комитет на Назарет, след като неговите членове дойдоха при Исус и го помолиха да се отзове на обществения призив. За целия си млад живот той за пръв път съзнателно прибегна към уловка. Преди този случай, стремейки се да изясни ситуацията, винаги разчиташе на откровеното излагане на истината, но сега не можеше да разкаже цялата истина. Той не можеше да намекне, че е повече от човек, не можеше да разкрие собствената си представа за своята мисия, която го очакваше в по-зряла възраст. Освен това направо бяха поставени под съмнение неговата религиозна вярност и национална преданост. Семейството му беше в смут, неговите млади другари в раздор, а цялото еврейско население на града – в състояние на брожение. И само като си помислиш, че за всичко това обвиняваха него, толкова невинен в някакво намерение да предизвика неприятности, а какво остава пък за такива вълнения? 1.27.28.1397,6, необходимо беше да се предприеме нещо. Той трябваше да обясни своята позиция и направи това смело и дипломатично, удовлетворявайки мнозина, но не всички. Исус използва своите изначални доводи, позовавайки се на това, че неговото главно задължение е семейството, чиято овдовяла майка и 8 братя и сестри им е нужно нещо повече от това, което може да се купи с пари, повече от предмети от първа необходимост, че те имат право на бащини грижи и ръководство и че той не може със спокойна съвест да се освободи от отговорността, възложена му от жестокостта на нещастния случай. Той отдаде дължимото на своята майка и по-големия от братята си за тяхната готовност да го пуснат, но повтори, че верността му към покойния му баща не му позволява да остави семейството, колкото и пари да му се предлагат за тяхната материална поддръжка, произнасяйки незабравимите думи за това, че парите са неспособни да обичат. В своето обращение Исус направи няколко завуалирани намека за делото на своя живот, но обясни, че независимо от това, доколко неговото дело се съгласува с плановете за въоръжено въстание, той се отказва от него наред с всичко останало, за да има възможност предано да изпълни своите задължения по отношение на семейството. Всеки в Назарет прекрасно знаеше, че той е добър баща за своето семейство и тази тема беше толкова близка за всеки достоен евреин, че неговото обяснение намери насрещен отклик в сърцата на много слушащи, а някои от тези, които се придържаха към други възгледи, бяха разоръжени от една незапланувана, но произнесена от Яков реч. В същия този ден Хазанът беше репетирал с Яков неговата реч, но те държаха това в тайна. 1.27.29.1398,1 Яков заяви, че Исус би помогнал да се освободи неговият народ, само ако той, Яков, беше достатъчно възрастен, за да поеме върху себе си отговорността за семейството, и че ако те се съгласят да оставят Исус с нас, за да бъде наш баща и учител, то скоро към вас ще се присъедини на един вожд от семейството на Йосиф, а петима борци за свободата на народа, тъй като нима ние не сме 5 момчета, които ще пораснат и заедно с нашия брат баща ще застанат на служба за своя народ. Така момчето помогна да се разреди крайно напрегнатата заплашителна ситуация. 1.27.2.1.0.1398,2 За известно време кризата отмина, но в Назарет този случай никога не се забрави. Агитацията продължаваше, Исус вече не беше на почет за всички, разминаването във възгледите си остана непреодолено. Това обстоятелство, осложнено в последствие от други събития, послужи като една от главните причини за неговото преместване в Капернаум в следващите години. От това време в Назарет се запази разлика в мненията относно сина човешки. 1.27.2.1.1.1398,3 През тази година Яков завърши училище и стана пълноценен работник в домашната дърводелска работилница. Той имаше даровити ръце и сега пое изготвянето на хамути и плугове, а Исус започна да отделя повече време за украса на домове и фина дърводелска работа. 1.27.2.1.2.1398,4 В тази година Исус се здоби с огромен прогрес в организацията на своя разум. Постепенно той сведе своята божествена и човешка същност в едно и извърши цялата тази систематизация на интелекта със силата на своите собствени решения и с помощта само на вътрешния наставник, такъв наставник, какъвто присъства в разума на всеки нормален смъртен във всички светове, където вече е имало посвещенчески син. До сега в живота на този юноша не стана нищо свръхестествено, ако не се смята пристигането на посланика, изпратен от неговия по-голям брат Емануил и явил му се една нощ в Йерусалим. 3.18 година, 12 година след нея.
1273-1398,5 в хода на тази година те се лишиха от своята собственост, с изключение на дома и градината. Последната част от имуществото в Капернаум, ако не се смята делът им в друга собственост, вече заложена, беше продадена. Получените средства отидоха за изплащане на налозите, за придобиване на нови инструменти за Яков и за изплащане на вноската за старата семейна ремонтна работилница до караванната стоянка, която Исус предложи да изкупи, тъй като Яков беше достатъчно възрастен, за да работи в домашната работилница и да помага на Мария в домакинството. Доколкото финансовото им положение за известно време се подобри, Исус реши да вземе Яков на празнуването на Пасхата. Те отидоха в Йерусалим един ден по-рано, за да бъдат заедно, и тръгнаха през Самария. Те вървяха пеша и по пътя Исус разказваше на Яков за историческите места, за които преди 5 години по време на това пътешествие той беше слушал от баща им. 1273-2399,1 много диви места се изпречваха пред техния поглед. Докато минаваха през Самария. В течение на това пътешествие те говориха за множество проблеми, лични, семейни и национални. Яков беше много религиозен юноша и макар, че не във всичко се съгласяваше с майка си относно малкото, което му беше известно за плановете, засягащи живота на Исус, той действително с нетърпение чакаше своя час, когато ще може да поеме отговорността за семейството и с това ще позволи на Исус да пристъпи към своята мисия. Той беше много благодарен на Исус за това, че го взе със себе си на Пасхата, и те говориха за бъдещето по-подробно, отколкото когато и да било преди. 1273-1399,2 пресичайки Самария, Исус размишляваше много, особено във Ветил и когато отоляваше жаждата си от кладенеца на Яков. Той направи много за подготовката на Яков за това, което го чакаше в Йерусалим, стремейки се да отслаби възмущението, което обхвана него самия при първото му посещение на храма. Но някои от тези места не направиха на Яков същото впечатление. Той беше недоволен от небрежния и бездушен характер на изпълнението на своите задължения от някои свещеници, но като цяло получи голямо удоволствие от своето пребиваване в Йерусалим. 1273-1399,3 Иисус доведе Яков във витания на пасхална вечеря. Симон вече го бяха погребали заедно с предците му и Исус беше стопанинът на дома, той донесе от храма пасхално агънце и седна начело на масата на пасхалното семейство. 1273-1399,4 След празничната вечеря Мария започна разговор с Яков, а Марта, Лазар и Исус си говориха до късно след полунощ. На следващия ден те присъстваха на богослужение в храма и Яков беше прият в гражданското общество на Израил. В тази сутрин, когато те се спряха на хребета на Елеонската планина, за да погледат храма, от Яков се изтръгна възглас на изумление, но Исус гледаше Йерусалим мълчаливо. Яков не можеше да разбере поведението на своя брат. В тази нощ те отново се върнаха във витания и на следващия ден трябваше да тръгнат за вкъщи, но Яков настоя да посетят храма още веднъж, обяснявайки това с желанието да видят учителите. И макар, че това беше наистина така, в душата си той искаше да чуе как Исус участва в дискусиите, за което той знаеше от майка им. Затова те тръгнаха към храма, за да послушат дебатите, но Исус не зададе нито един въпрос. За неговия пробуждащ се разум на човек и Бог всичко това изглеждаше толкова незряло и незначително, че той можеше само да съжалява тези хора. Яков беше разочарован от мълчанието на Исус. На неговия въпрос Исус отговаряше само едно, моето време още не е дошло. 1273-6-1399,5 На следващия ден те си тръгнаха за вкъщи през Ерихон и долината на Йордан и по пътя Исус разказваше за много неща, в това число и за това, как той е вървял по този път, когато е бил 13 годишен. 1273-7-1399,6 След връщането в Назарет Исус започна да работи в старата семейна ремонтна работилница и беше изключително радостен, че всеки ден може да се среща с много хора от цялата страна и околните места. Исус действително обичаше хората, най-обикновените хора. Всеки месец той внасяше пари за работилницата и с помощта на Яков продължаваше да осигурява семейството. 1273-8-1399,7 Няколко пъти в годината в съботните дни, ако в града нямаше подобаващи гости, Исус продължаваше да чете писанието в синагогата и неведнъж предлагаше своя коментар към прочетеното, но обикновено той избираше откъсите по такъв начин, че коментар не беше необходим. Той така умело избираше реда на различните пасажи, че един откъс поясняваше друг. В съботните дни, през втората половина на деня, стига само времето да позволяваше, той винаги ходеше на разходка със своите братя и сестри.
1-2-7-3-9-1400.1, приблизително по това време Хазанът организира юношески клуб за провеждане на философски диспути, като събранията се провеждаха в домовете на членовете на клуба, а често пъти при самия Хазан. Исус стана виден член на тази група, благодарение на което можа в известна степен да си върне престижа сред местните жители, изгубен по време на неотдавнашните спорове по въпросите на националното движение. 1-2-7-3-1-0-1400.2, макар че неговият социален живот беше ограничен, той не забравяше за него изцяло. Имаше много близки приятели и предани поклонници, както сред юношите, така и сред девойките на Назарет. 1-2-7-3-1-1-1400.3, през септември Елисавета и Йоан дойдоха на гости на Назаретското семейство. Лишавайки се от баща, Йоан се готвеше да се върне в планините на Юдея и да се заеме с земеделие или развъждане на овце, освен ако Исус не го посъветва да остане в Назарет и да се заеме с дърводелство или с някакъв друг занаят. Те не знаеха, че Назаретското семейство живее в крайна нужда. Колкото повече Елисавета и Мария говореха за своите синове, толкова повече те се убеждаваха, че съвместната им работа и честите срещи биха били от полза за двамата юноши. 1-2-7-3-1-2-1400.4, Иисус и Йоан много пъти беседваха един с друг и обсъдиха редица крайно съкровени лични въпроси. Разделяйки се, те се уговориха, че следващия път ще се срещнат едва при публичното служение, след като небесният баща ги призове към техния труд. Видяното в Назарет направи на Йоан огромно впечатление. Затова той реши да се върне вкъщи и със своя труд да поддържа майка си. Той се увери, че му е съдено да стане част от жизнената мисия на Исус, но разбираше, че ще минат много години преди Исус да вдигне на крака своето семейство, затова му беше много полезно да се върне вкъщи, където се зае да се грижи за тяхната неголяма ферма и да помага на майка си. Йоан и Исус не се видяха чак до деня на река Йордан, когато синът човешки се яви за кръщение. 1-2-7-3-1-3-1400.5, след обяд в събота, на 3 декември тази година, смъртта за втори път порази Назаретското семейство. След едноседмична болест, съпровождаща се със силна температура, умря техният малък брат Амос. Единствената опора на Мария в това скръбно време беше нейният първороден син. Преживявайки заедно с Исус тази мъка, тя накрая в пълна степен го призна за глава на семейството и то за наистина достоен глава. 1-2-7-3-1-4-1400.6, в течение на 4 години нивото на техния живот неизменно падаше, година след година натискът на бедността се засилваше. Към края на тази година те се сблъскаха с едно от най-тежките изпитания в своята нелека борба. Заработките на Яков бяха още недостатъчни и разходите за погребението окончателно разклатиха положението им. Но на своята преживяваща и скърбяща майка Исус повтаряше само едно: «Мамо Мария, скръбта няма да ни помогне. Всички ние се трудим според силите си и може би усмивката на майката може да ни въодушеви за още повече. Ден след ден. Надеждата за по-добро бъдеще ни крепи за решаването на нашите проблеми. Неговият здрав и практически оптимизъм беше наистина заразителен. Всички деца живееха в атмосфера на очакване на по-добри времена и по-добър живот. И независимо от гнета на нуждата им, това оптимистично мъжество в огромна степен спомогна за формирането на силни и благородни характери. 1-2-7-3-1-5-1400.7, Иисус притежаваше способността да мобилизира своите умствени, душевни и физически сили за решаване на непосредствени задачи. Той умееше да съсредоточава своя дълбок ум над този проблем, който се стремеше да реши, и това, в съчетание с неговото неистощимо търпение, му позволяваше да понася тежестта на трудното смъртно съществуване, да живее така, сякаш вижда невидимия. 4-9-10 година, 13 година след нея. 1-2-7-4-1-1401.1, към това време Исус и Мария вече се разбираха много по-добре. Тя вече по-малко гледаше на него като на син, Исус се превърна за нея по-скоро в баща на нейните деца. Всеки ден носеше маса на отложни практически проблеми. Те по-рядко говореха за делото на неговия живот, тъй като с времето всички свои мисли посветиха на издръжката и възпитанието на семейство от 4 момчета и 3 момичета. 1-2-7-4-2-1401.2, към началото на тази година Исус печели от майка си пълно признание на своите методи за възпитанието на децата. Позитивното предписание да се твори добро вместо стария еврейски метод, който се изразяваше в забрана да вършат зло. В своето семейство, точно както и по време на своя живот на обществен проповедник, Исус винаги използваше позитивна форма на наставления. Винаги и навсякъде той казваше: правете така, или вие би следвало да правите така. Той никога не се ползваше от негативния метод на обучение, извлечен от древните табута.
Исус се стараеше да не акцентира вниманието върху злото, забранявайки го, вместо това той възвисяваше доброто, повелявайки им да го вършат. В този дом времето за молитви беше възможност да обсъдят най-различни въпроси, имащи отношение към благополучието на семейството. 1.2.7.4.3.1401.3 Иисус започна мъдро да дисциплинира своите братя и сестри в толкова ранна възраст, че за осигуряването на тяхното бързо и доброволно послушание практически не бяха необходими наказания. Единственото изключение беше Юда. На Исус се налагаше периодически да го наказва за неговото несъблюдаване на установените в дома правила. В три случая, когато беше признато за необходимо да бъде наказан Юда за съзнателно и преднамерено нарушаване на правилата на поведение в семейството, мярката за наказание беше назначена с единодушно решение на по-големите деца, при което Юда сам се съгласи с наказанието още преди то да му бъде наложено. 1.2.7.4.4.1401.4 Макар че Исус беше изключително методичен и организиран във всичко, което правеше, всяко произнасяно от него решение се отличаваше с живителна гъвкавост на тълкуването ни. Индивидуалност на подхода, изключително поразявайки всички деца с духа на справедливост, от който се ръководеше техният брат-баща. Той никога не подлагаше своите братя и сестри на произволни дисциплинарни изисквания и тази неизменна честност и лично внимание предизвикваха в цялото му семейство огромна любов към Исус. 1.2.7.4.5.1401.5 Яков и Симон израснаха, опитвайки се да следват плана на Исус, да умиротворяват своите заедливи и понякога гневливи другарчета по игри с помощта на убеждение и на съпротива, и те постигаха добри резултати, но в противоположност на тях Йосиф и Юда, съгласявайки се с такива учения вкъщи, бързаха да защитят себе си, когато ги нападаха другарчетата им, особено често тези учения нарушаваше Юда. Но несъпротивата не беше правило в семейството. Ако членовете на семейството не следваха даденото учение, това не водеше след себе си наказание. 1.2.7.4.6.1401.6 Като правило всички деца, особено момичетата, идваха при Исус за съвет, споделяйки с него своите детски тревоги. Доверявайки му се така, както биха се доверявали на любящ баща. 1.2.7.4.7.1401.7 Яков се превръщаше в здравомислещ и уравновесен юноша, но той нямаше такива духовни наклонности както Исус. Той се учеше много по-добре, отколкото Йосиф, който като добър работник беше още по-малко духовно надарен човек. Упоритият и съвестен работник Йосиф изоставаше от интелектуалното ниво на другите деца. Симон беше благонамерено момче, но се отличаваше с излишна мечтателност. Той никак не можеше да намери своето място в живота и беше източник на големи вълнения за Исус и Мария. Но той винаги си оставаше добронамерен момък и действаше от най-добри подбуди. Юда беше луда глава. При най-висши идеали той притежаваше неустойчив нрав. По своята решителност и настойчивост той превъзхождаше майка си, но на него не му достигаше много от нейното чувство за мярка и благоразумие. 1.2.7.4.8.1402.1 Мириам беше уравновесена и спокойна девойка, дълбоко чувстваща всичко възвишено и духовно. Марта се отличаваше с бавност в мислите и действията, но беше изключително надежно и изпълнително дете. Маничката Рут беше радост за семейството, макар че нейната реч се отличаваше с нехайство, сърцето беше абсолютно чисто. Тя почти боготвореше своя по-голям брат и баща. Но те не я глезеха. Тя беше възхитително дете, макар и не така привлекателно, както Мириам, която беше първата красавица в семейството, ако не и в целия град. 1.2.7.4.9.1402.2 С времето Исус направи много, за да либерализира и видоизмени семейните учения и обреди, отнасящи се към съботните ритуали и много други аспекти на религията, и тези изменения срещнаха горещото одобрение на Мария. Към това време Исус стана безспорен глава на дома. 1.2.7.4.1.0.1402.3 Тази година Юда тръгна на училище и за да покрие тези разходи, на Исус се наложи да продаде арфата си. Така той се раздели с последното от своите увлечения. Той много обичаше да свири на арфа, когато се изморяваха умът и тялото му, но се утешаваше с мисълта, че сега неговата арфа поне няма да я конфискуват събирачите на налози. 5. Ребека, дъщерята на Езра. 1.2.7.5.1.1402.4 Макар че Исус беше беден, това в никаква степен не повлия на неговото положение в Назарет. Той беше един от първите юноши на града и се ползваше с огромно внимание от страна на повечето девойки. Доколкото Исус беше великолепен образец на силен и умен мъж, а също така вземайки под внимание неговата репутация на духовен вожд, не е удивително, че Ребека, по-голямата дъщеря на Езра, богатия назарецки ангросист и търговец, почувства, че постепенно се влюбва в сина на Йосиф.
Тя откри своето чувство първо на Мириам, сестрата на Исус, а Мириам на свой ред разказа за всичко на майка си. Мария силно се разтревожи. Нима предстои да загуби сина си, станал сега незаменим глава на семейството. Ще имат ли край нещастията? Какво ще стане понататък? След това тя се замисли за влиянието на женитбата над бъдещия път на Исус. Макар и нечесто, тя все пак си спомняше, че Исус беше заветно дете. Обсъждайки дадения проблем, Мария и Мириам решиха да се опитат да прекъснат тази работа, докато не е разбрал Исус. Те отидоха направо при Ребека, разказаха за всичко чистосърдечно и съобщиха за своята вяра в това, че Исус е син с предначертана съдба и че му предстои да стане велик религиозен вожд, вероятно Месия. 1:27:5:2:1402,5 Ребека внимателно слушаше. Техният разказ силно я развълнува и тя се проникна с още по-голяма решимост да свърже своя живот с обичания от нея мъж и да сподели с него съдбата му на вожд. Тя убеждаваше себе си, че такъв човек толкова повече ще се нуждае от предана и умела жена. Тя изтълкува опита на Мария да я разубеди като естествена реакция, страх да загуби главата и единствения изхранващ семейството. Но знаейки, че нейният баща одобрява влечението към сина на дърводелеца, тя основателно реши, че той с радост ще осигури семейството с доход, достатъчен за компенсиране на заработваното от Исус. След като баща се съгласи с този план, Ребека още веднъж се срещна с Мария и Мириам, но след като не успя да се здобие с тяхната поддръжка, тя реши да поговори с самия Исус. Отдаде се да направи това с помощта на баща си, който покани Исус в техния дом, за да отпразнуват 70 годишнината на Ребека. 1:27:5:3:1403,1 Исус внимателно и с участие изслуша тяхното предложение, в началото от бащата на Ребека, а след това от самата нея. В своя мек отговор той каза, че никакви пари няма да могат да изпълнят вместо него задължението му самият той да издигне семейството на своя баща, да изпълни най-светия човешки дълг, да бъде верен на собствената кръв и плът. Бащата на Ребека беше дълбоко трогнат от думите на Исус за предаността към семейството и повече не взе участие в разговора, казвайки само на своята жена Мария. Той няма да може да бъде наш син, той е твърде благороден за нас. 1:27:5:4:1403,2 След това се състоя паметният разговор с Ребека. До сега Исус не правеше голяма разлика между момчетата и момичетата, юношите и девойките, с които общуваше. Неговият разум беше твърде погълнат от неотложните проблеми, свързани с практическите земни дела и неизменни размишления за бъдещото, изпълнение на делото на Отеца, за да успее поне веднъж сериозно да помисли за въплъщението на лична любов в човешки брак. Сега той беше поставен пред още един проблем, с който се налагаше да се сблъска и който се налагаше да решава всеки обикновен човек. Той наистина беше изкушен във всичко, подобно на вас. 1:27:5:5:1403,3 Внимателно изслушвайки Ребека, той искрено благодари за изразеното от нея възхищение, добавяйки, че то ще ме въодушевява и утешава през всичките дни на моя живот. Той обясни, че няма право да встъпва в други отношения с жена, освен отношения на братско уважение и чиста дружба. Даде недвусмислено да се разбере, че неговото първо и главно задължение е възпитанието на своето семейство и че той не може да мисли за женитба до тогава, докато тази задача остава неизпълнена, а след това добави, ако ми е съдено да стана син с предначертана съдба, то аз не трябва да поемам пожизнени задължения до тогава, докато моята съдба не стане явна. 1:27:5:6:1403,4 Ребека беше убита от мъка. Тя беше безутешна и само уговаряше своя баща да заминат от Назарет, докато накрая той се съгласи и те се преместиха в Сефорис. В последващите години мнозина се домогваха до нейната ръка, но за всички тях тя имаше само един отговор. Тя живееше с една единствена цел – да дочака часа, когато този, който за нея беше най-великият от живелите някога хора, тръгне по своя път на проповедник на живата истина. И тя предано го следваше в течение на всичките изпълнени със събития години на обществен труд, присъствайки, незабелязано от Исус, в деня на неговото триумфално встъпване в Йерусалим, и тя беше сред другите жени заедно с Мария в онзи съдбовен и трагичен ден, когато синът човешки висеше на кръста, оставайки си за нея, както и за безбройните небесни светове, най-възлюбеният и най-великият измежду 10 000. 6. Неговата 20-та година, 14 година след нея. 1:27:6:1403,5 Историята за любовта на Ребека към Исус се преразказваше тайно в назаретските домове, а по-късно, в Капернаум. Затова, макар че в последващите години много жени обичаха Исус така, както го обичаха и мъжете, на него вече никога не му се наложи да отхвърля личната преданост, предложена от която и да е друга добропорядъчна жена.
Започвайки от това време, чувствата, които изпитваха хората към Исус, носеха повече характер на уважение, напълно преклонение и обожение. Както мъжете, така и жените искрено го обичаха за това, което беше той, без какъвто и да е примес на егоизъм или желание да го превърнат в обект само на своята любов. Но много години за предаността на Ребека си спомняха всеки път, когато ставаше въпрос за човешката личност на Исус. 1:27:6:2:1404.1 Добре знаейки подробностите за историята на Ребека, както и това, че Исус се отказа даже от любовта на прекрасната девойка, Мириам, не осъзнавайки предначертаността на съдбата на своя брат, започна да го идеализира и се проникна от трогателната ви дълбока любов към него като към баща и брат. 1:27:6:3:1404.2 Макар че едва ли можеха да си позволят това, Исус чувстваше странни подбуди да отиде в Йерусалим за Пъската. Неговата майка, знаейки за неотдавнашното происшествие с Ребека, мъдро го убеждаваше да направи поклонението. В действителност той търсеше случай да поговори с Лазар и да навести Марта и Мария, макар че не си даваше сметка за това. Ако не се смята неговото собствено семейство, той обичаше тези трима души повече от всички на света. 1:27:6:4:1404.3 Той тръгна за Йерусалим през Емегидон, Антипатридаи. Лида, повтаряйки частично този маршрут, по който неговото семейство се връщаше от Египет в Назарет. За път отидоха 4 дни и той много размишляваше за миналите събития, станали в Емегидон и в покрайнините на този град, международното бойно поле на Палестина. 1:27:6:5:1404.4 Исус премина през Йерусалим, като се задържа съвсем малко, за да погледне храма и събралата се тук тълпа посетители. Той чувстваше странна и растяща антипатия към този построен от Ирод храм и към неговото духовенство, което се назначаваше по политически мотиви. Повече от всичко той искаше да види Лазар, Марта и Мария. Лазар беше негов връстник и сега беше глава на семейство, към това време той успя да погребе своята майка. Марта беше с 1 година по-голяма от Исус, а Мария с 2 години по-малка. И за тримата Исус беше кумир и образец на съвършенство. 1:27:6:6:1404.5 По времето на неговата визита стана един от периодическите взривове на протест против традициите, израз на възмущение от тези ритуални обреди, които по мнението на Исус изкривяваха образа на неговия небесен отец. Без да знае, че Исус се кани да отиде при тях, Лазар се уговори да посрещне пъската с приятели в съседното село по пътя за Ерихон. Сега Исус предлагаше да прекарат празничния ден там, където бяха, в дома на Лазар. Но ние нямаме пасхално агънце, каза Лазар. И тогава Исус започна своето обстоятелствено и убедително разсъждение за това, че небесният отец наистина не се интересува от толкова наивни и безсмислени ритуали. След тържествена и проникновена молитвата станаха и Исус каза, нека моите незрели и с помрачен разум съплеменници служат на своя Бог така, както учеше Мойсей, така ще бъде най-добре за тях, но аз призовавам ние, видалите светлината на живота, повече да не се обръщаме към нашия отец през тъмата на смъртта. Да бъдем свободни в своето знание на истината за вечната любов на нашия отец. 1:27:6:7:1404.6 В тази вечер, когато започна да се мръква, четиримата седяха на масата и това беше първата пасхална трапеза на благочестиви евреи без пасхално агънце. За пасхата бяха приготвени пресен хляб и вино и тези символи, наречени от Исус хлябът на живота и водата на живота, той подаде на своите другари и те ядоха в тържествено съгласие с ученията, които той току-що беше споделил. Стана обичай да се изпълнява този ритуал всеки път, когато той посещаваше витания в последващите години. Връщайки се вкъщи, той разказа всичко на майка си. В началото тя беше шокирана, но постепенно разбра неговата гледна точка. И все пак тя почувства огромно облегчение, когато Исус се увери, че няма намерение да изменя празнуването на пъската в тяхното семейство. Вкъщи заедно са децата, той година след година продължаваше да яде пъската по закона на Мойсей. 1:27:6:8:1404.7 Именно през тази година се състоя продължителният разговор на Мария с Исус по повод женитбата. Тя откровено го попита дали той щеше да се ожени, ако беше свободен от задълженията пред семейството. Исус обясни, че неговият непосредствен дълг не му позволява да се ожени и затова този въпрос слабо го безпокои. Той изрази съмнение, че някога ще стане женен човек. Каза, че всички подобни неща трябва да отидат на заден план, докато не дойде неговото време, времето, когато той ще бъде длъжен да пристъпи към делото на своя отец. Решил вече за себе си, че няма да стане баща на деца от плът, той практически не мислеше за проблема с брака.
1.27.6.9.1405.1 през тази година той отново пристъпи към задачата за понататъчното съединяване на смъртната и божествена същност в проста и действена човешка индивидуалност. И продължаваше да расте в нравствен ранг и духовно разбиране. 1.27.6.1.0.1405.2, макар че те се лишиха от всички свои назарецки владения, освен от собствения си дом, в тази година тяхното материално положение до някъде се подобри след продажбата на своя дял недвижима собственост в Капернаум. Това беше последната част от цялото състояние на Йосиф. Сделката за продажбата на капернаумската собственост беше сключена с един строител на лодки на име Зеведей. 1.27.6.1.1405.3 през тази година Йосиф завърши синагогалното училище и започна да работи на малкият езгях в домашната дърводелска работилница. Макар че състоянието на техния баща беше изчерпано, те разчитаха, че ще могат успешно да се борят с нуждата, тъй като сега трима от тях работеха редовно. 1.27.6.1.2.1405.4 Иисус бързо се превръщаше в мъж, не просто в юноша, а във възрастен човек. Той добре се е научил да носи бремето на отговорността. Умее да не пада духом при наличието на разочарования. Държи се храбро, когато плановете му се разстройват, а замислите временно се сриват. Той се научава да бъде честен и справедлив даже пред лицето на несправедливостта. Научава се да приспособява своите идеали за духовен живот към практическите изисквания на земното битие. Учи се да планира постигането на по-висока и отдалечена идеалистична цел и едновременно с това упорито се труди за постигането на най-близката и непосредствена цел, определена от необходимостта. Той планомерно освоява изкуството на приспособяване на своите стремежи към обикновените потребности на човешкия живот. Вече почти в съвършенство е овладял метода за използване енергията на духовното пробуждане за привеждане в действие на механизма за материално постижение. Той постепенно се учи да живее небесен живот и да продължава своето земно съществуване. Все повече зависи от висшето ръководство на своя отец и едновременно поема върху себе си бащинската роля на наставник на децата от земното си семейство. Натрупва все повече опит в изкуството да изтръгва победа, намирайки се на границата на поражението. Той се учи да превръща трудностите на времето в триумфи на вечността. 1.27.6.1.3.1405.5 Така с течение на времето този млад назарянин продължава да се запознава с живота в този му вид, в който той се преживява в плът в световете на времето и пространството. Той живее пълен, типичен и всестранен живот на Орантия. Исус напусна този свят, изпълнен с опита, който придобиват живеещите тук създания в течение на кратките напрегнати години на своя първи живот, живота в плът. И целият този човешки опит завинаги стана достояние на властелина на Вселената. Той е нашият отзивчив брат, съчувстващ другар, опитен властелин и милосърден баща. 1.27.6.1.4.1405.6 Като дете той придоби огромен запас знания. Като юноша разбра, класифицира и съпостави тази информация. И сега, ставайки възрастен човек на този свят, той пристъпва към организацията на това интелектуално достояние, преди да го използва в своето последващо учение, водителство и служене за благото на своите смъртни братя в този свят и във всички останали обитаеми сфери по цялата вселена на Бадон. 1.27.6.1.5.1405.7 Роден като младенец в този свят, той остави назад детството и премина през последователните стадии на младост и възмъжалост, сега стои на прага на пълната зрелост, притежавайки богатия опит, изчерпателното разбиране на човешката природа и дълбокото съчувствие към нейните слабости. Той става майстор на божественото изкуство, разкриването на своя райски баща пред смъртните създания на всички векове и епохи. 1.27.6.1.6.1406.1 И сега, като възрастен човек, като зрял човек от този свят, той се готви да продължи своята висша мисия, да разкрие Бога пред хората и да доведе хората до Бога. Книгата Орантия. Документ 127 части съдържание. Документ 129. Документ 128. Исус в периода на ранната зрелост. 1.28.0.1.1407.1 Иисус Назарянин встъпи в първите години на своята зрелост, продължавайки да води нормалния земен живот на обикновен човек. Иисус се появи в този свят така, както и останалите деца, той не си е избирал родителите си. Действително избра дадения конкретен свят като планета на своето седмо и завършващо посвещение, въплъщение в образа на смъртна плът, но в останалото той се появи тук по естествен начин, израсна като обикновено дете на дадения свят и се бореше с превратностите на своето обкръжение, както и другите смъртни в този изходни на него светове.
1280-02-1407,2, винаги помнете двойната цел на посвещаването на Михаил на Урантия, 1280-03-1407,3-1. Овладяване опита на пълноценния живот на смъртния човек в плът, постигане на пълновластие в Небадон. 1280-04-1407,4-2. Разкриване на всеобщия баща пред смъртните обитатели на пространствено-времевите светове и оказване пред. Същите тези смъртни на плодотворния път към по-доброто разбиране на всеобщия баща. 1280-05-1407,5, всички останали блага за създаването или предимствата. На Вселената имаха второстепенен характер и станаха следствие от постигането на тези главни цели на неговото посвещаване в образа на смъртен. 1.21 година, 15 година след нея. 1.28.1.1.1407,6, с достигането на зрелост Исус сериозно и спълно. Самосъзнание пристъпи към завършването на своята задача да овладее дълбоките знания за живота от низ тип на неговите разумни създания. И именно благодарение на този опит той придоби окончателно и пълно право за безусловно владичество в създадената от него Вселена. Той пристъпи към тази изполинска задача, изцяло осъзнавайки своята двойна същност. Но той вече се умя успешно да обедини тези две същности в една, същността на Исус Назарянин. 1.28.1.2.1407,7 Йешуа бен Йосиф прекрасно знаеше, че той е човек. Смъртен човек, роден от жена. Това се вижда по избраното от него за себе си първо име, синът човешки. Той беше истинска плът и кръв, затова и сега, явявайки се пълновластен извършител на съдбата на Вселената, сред своите многобройни и заслужени титли той носи името син човешки. Буквално вярно е това, че съзидателното слово на всеобщия баща, синът създател, стана плът и пребиваваше като човек на Урантия. Той се трудеше, изморяваше, почиваше си и спеше. Той изпитваше глад и го отоляваше с храна, той изпитваше жажда и я отоляваше с вода. Той позна цялата гама от човешки чувства и емоции. Той беше изкушен във всичко, подобно на вас, той страдаше и умря. 1.28.1.3.1407,8, както и останалите смъртни от дадения свят, той получаваше знания, придобиваше опит и ги обединяваше в мъдрост. До своето кръщение не използваше свръхестествена сила. Той не използваше каквито и да било средства, които не бяха част от неговите човешки способности като син на Йосиф и Мария. 1.28.1.4.1408,1, що се отнася до атрибутите на дочовешкото съществуване, то той се освободи от тях. До началото на обществения труд неговите знания за хората и събитията се придобиваха само от него самия. Той беше истински човек сред хората. 1.28.1.5.1408,2 Извечна и благословена е истината, ние имаме висш управител, способен да е състрадателен към нас в нашите слабости. Ние имаме властелин, изкушен подобно на нас във всичко и все пак без грях. И доколкото самият страдаше, преминавайки изпитания и изкушения, той е способен изчерпващо да разбере и помогне на тези, които са смутени и попаднали в беда. 1.28.1.6.1408,3 Сега Назаретският дърводелец вече добре разбираше. Подготвения му труд, но реши да живее човешкия си живот в неговото естествено течение. И в някои отношения той действително беше пример за своите смъртни създания, тъй както е казано, разсъждавайте така, както е разсъждавал Исус Христос, който, бидейки Бог по своята природа, не смяташе за странно да бъде равен на Бога. Но при образа на създание с малко значение, роди се като човек. И явявайки се в образ човешки, той смири себе си до такава степен, че прие смъртта, и не просто смъртта, а смъртта на кръста. 1.28.1.7.1408,4 Той изживя своя смъртен живот така, както могат да изживеят своя живот всички други хора. Той, който при живота в плът толкова често, със силни чувства и сълзи възнасяше молитви и възвания към него, можещия да спаси от всяко зло, и молитвите му бяха ефективни, защото вярваше. Затова той трябваше във всички отношения да бъде такъв, каквито бяха неговите братя, за да може да стане за тях милосърден и отзивчив властелин над тях. 1.28.1.8.1408,5 Той никога не се съмняваше в човешката си природа. Тя беше за него очевидна и той винаги я осъзнаваше. Що се отнася до божествената природа, тук винаги оставаше място за съмнения и догадки, поне така продължи до неговото кръщение. Самоосъзнаването на божествеността беше бавно и от човешка гледна. Точка естествено еволюционно разкриване.
Това разкриване и самоосъзнаване на божествеността му започна в Йерусалим, когато беше на непълни 13 години, с първото свръхестествено явление в неговия човешки живот, и този опит за придобиване на самосъзнание за своята божествена същност беше завършен по време на втория свръхестествен случай в плът, случая, станал при неговото кръщение от Йоан в Йордан и ознаменувал началото на неговото обществено служение като пастир и учител. 1.28.1.9.1408.6 между тези две небесни посещения, едното от които стана на 13-та му година, а другото при кръщението в живота. На въплатения син Създател не стана нищо свръхестествено или свръхчовешко. Независимо от това, витлеемският младенец, момчето, юношата и мъжът от Назарет в действителност беше въплатеният Създател на Вселената, но чак до приемането на кръщение от Йоан през целия си човешки живот той нито веднъж и в ни най-малка степен не се възползва нито от своето могъщество, нито от помощта на небесните личности, ако не се смята неговият Серафим Хранител. И ние, заявяващите това, знаем какво говорим. 1.28.1.1.0.1408.7 При все това в течение на всичките години, преживени в плът, той наистина беше божествено същество. Действително беше син Създател, син на райския баща. След като застана на пътя на общественото служение, което стана след официалното завършване на неговите чисто смъртни изпитания, необходими за придобиването на пълновластие, той, без да се колебае, публично признаваше, че е синът Божий. Той направо заявяваше: аз съм алфата и омегата. Началото и краят, първият и последният. Той не възразяваше, когато в последвалите години го наричаха Господ на славата, управител на Вселената, Господ Бог на цялото творение, Светият Израилев, Господ на всичко, Господ наш и Бог наш, Бог с нас, имащ име над всяко име във всички светове, всемогъщество на Вселената, вселенски разум на цялото творение, този, в когото са скрити всички съкровища от премъдрост и знания, пълнота на изпълващия всичко във всичко, вечното слово на вечния Бог, този, който е преди всичко и в когото са съчетани всички неща, създателна небето и земята, вседържител на Вселената, съдия на цялата земя, дарител на вечен живот, истински пастир, спасител на световете и вожд на нашето спасение. 1.28.1.1.1409.1 Той никога не възразяваше против която идея от тези титли, които започнаха да му присвояват със завършването на неговия чисто човешки живот и началото на последващите години на самоосъзнаване на своето служене на божествеността в образа на човек, в името на човека и за човека в този и във всички други светове. По отношение на себе си Исус възрази само против едно име, когато веднъж беше назован Емануил, той просто отвърна: не съм аз, това е моят по-голям брат. 1.28.1.1.2.1409.2 Винаги, даже след като неговият живот на земята придоби по-широк смисъл, Исус смирено се подчиняваше на волята на небесния баща. 1.28.1.1.3.1409.3 След кръщението той не придаваше някакво значение на поклонението на своите искрени вярващи и благодарни последователи. Даже тогава, когато се бореше с бедността и работеше, без да скръсти ръце, за да осигури своето семейство с най-необходимото, в него растеше съзнание за това, че е син Божий. Той знаеше, че е творец на небесата и на същата тази земя, на която сега живееше живота на човек. И воинствата небесни същества по цялата огромна и гледаща Камурантия Вселена също знаеха, че този Назарянин е техният възлюбен властелин и създател баща. В течение на тези години цялата Вселена Небадон беше дълбоко обхваната от тревожно очакване, погледите на небесните същества бяха съсредоточени върху Орантия, върху Палестина. 1.28.1.1.4.1409.4 През тази година Исус отиде в Йерусалим заедно с Йосиф за празнуването на Пъската. След като беше на посвещението в храма с Яков, той смяташе за свой дълг да доведе тук и Йосиф. Исус никога не отдаваше каквото и да било предпочитание в своите отношения с членовете на семейството. Те тръгнаха към Йерусалим по обичайния маршрут през долината на Йордан, но се върнаха по източно-йорданския път, който преминаваше през Амат. Вървейки по долината на Йордан, Исус преразказваше на Йосиф цялата история на еврейския народ, а по обратния път му разказваше за изпитанията на славните племена на Рувим, Гад и Илядот, които, както гласяха преданията, обитаваха в тези местности на изток от реката. 1.28.1.1.5.1409.5 Йосиф задаваше на Исус много навеждащи въпроси за мисията на неговия живот, но на повечето от тях Исус отговаряше само: моето време още не е дошло. Но в тези задушевни беседи той отруни много слова, изплували в паметта на Йосиф в течение на вълнуващите събития от последващите години. Исус и Йосиф срещнаха Пъската заедно с трима другари във Витания, което стана вече традиция при посещението на Йерусалим за участие в тези празненства.
2022 година, 16 година след нея. 1489,6, тази година беше едната от няколкото години, в течение на които братята и сестрите на Исус се сблъскваха с изпитанията и злополуките, присъщи на преходната възраст с нейните проблеми и изменения на начина на живот. Към това време Исус имаше братя и сестри на възраст от 7 до 18 години и му се налагаше да им отделя много време, помагайки им да свикнат с промените в техния интелектуален и емоционален живот. Така на него му се наложи да решава проблемите на младостта в този вид, в който те се проявяваха в живота на неговите помалки братя и сестри. 1482-2410,1 През тази година Симон завърши училище и започна да работи заедно с старите другари на Исус по игри и неговия неизменен защитник, каменаря Яков. В резултат на няколко семейни съвета беше решено, че е неблагоразумно всички момчета да се занимават с дърводелство. Предполагаше се, че като освоят различни занаяти, те ще могат да вземат договори за строителството на цели сгради. При това на всички не достигаше работа, тъй като трима от тях работеха като дърводелци на пълен работен ден. 1482-2410,2 През тази година Исус продължаваше да се занимава с украса на домове и фина дърводелска работа, но по-голямата част от своето време той прекарваше в ремонтната работилница по обслужването на керваните, където започна да го замества Яков. През втората половина на тази година, когато търсенето на дърводелски труд в района на Назарет спадна, Иисус остави ремонтната работилница на Яков и домашната работилница на Йосиф, а сам отиде в Сефорис, където се нае на работа като ковач. В течение на 6 месеца той работи с метал и придоби значителен опит в ковашкия занаят. 1482-2410,3 Преди да пристъпи към новата работа в Сефорис, Иисус проведе един от своите редовни семейни съвети и тържествено утвърди като изпълняващ задълженията на глава на семейството Яков, който неотдавна навърши 18 години. Той обеща на своя брат пълна поддръжка и всеческо участие и получи от всеки член на семейството официалното обещание да слуша Яков. От този ден Яков пое върху себе си материалната отговорност за семейството, а Исус всяка седмица даваше заработеното от него на брат си. Впоследствие той вече никога не пое юздите на управлението от ръцете на Яков. Работейки в Сефорис, Исус при желание можеше всяка вечер да се връща вкъщи, но той преднамерено се държеше на страна, позовавайки се на времето и други обстоятелства, макар че истинската причина беше желанието да приучи Яков и Йосиф да носят отговорност за семейството. Той започна постепенно да отучва своето семейство от себе си. Всяка събота, а понякога и в неделя, ако това беше необходимо, Иисус се връщаше в Назарет, за да види как се осъществява новият план и да дава съвети и полезни препоръки. 1482-2510,4 В течение на 6 месеца Иисус прекарваше по голямата част от времето в Сефорис, което му даде нова възможност по-добре да се запознае с езическия възглед за живота. Той работеше с друговерци, живееше сред тях и използва всяка възможност, за да изучава подробно и внимателно особеностите на техния живот и мислене. 1482-2610,5 По своите морални критерии този град, родината на Ирод Антипа, дотолкова отстъпваше даже на керванния Назарет, че след 6-месечно пребиваване в Сефорис Исус с готовност намери предлог да се върне в Назарет. Бригадата, в която работеше той, трябваше да вземе участие в строителството на обществени съоръжения както в Сефорис, така и в новия град Тиверияда и Исус не желаеше да взема някакво участие в работите под надзора на Ирод Антипа. Имаше и други причини, поради които по мнението на Исус той трябваше да се върне в Назарет. Връщайки се в ремонтната работилница, той не пое управлението на семейните дела. Работейки заедно с Яков в работилницата, Исус, доколкото това беше възможно, му позволяваше да остане стопанин в дома. Яков продължаваше по собствено усмотрение да се разпорежда с разходите и бюджета на семейството. 1482-2410,6 Именно благодарение на такова мъдро и обмислено планиране Исус можа да осигури условията за постепенно самоотстраняване от активно участие в семейните дела. Когато Яков придоби 2-годишен опит като изпълняващ задълженията на глава на семейството и 2 години преди той, Яков, да се ожени, разпореждането с семейните пари и общото управление на делата на семейството беше възложено на Йосиф. 3.23 година, 17 година след нея. 1.28.3.1.1411,1 В тази година финансовите трудности до някъде отслабнаха, тъй като работеха вече 4 члена от семейството. Мириам заработваше добре от продажбата на мляко и масло, Марта стана изкусна тъкачка. Беше изплатена вече 1/3 от сумата, дължима за ремонт на работилницата.
Това позволи на Исус да прекъсне работа за 3 седмици, за да отиде заедно с Симон в Йерусалим за празнуването на Пасхата и от времето на смъртта на баща им. Това беше най-продължителният период, в течение на който той не се занимаваше с ежедневен труд. 1:28:3:2:1411,2 те отиваха към Йерусалим през Декаполис, минавайки Пела, Гераса, Филаделфия, Есевон и Ерихон. Връщайки се в Назарет, те минаха по крайбрежието, през Лида, Иопия и Кесария, след което, обикаляйки планината Кармил, излязоха към Толемайда и Назарет. Това пътешествие позволи на Исус достатъчно добре да се запознае с цялата Палестина на север от Йерусалим. 1:28:3:3:1411,3 във Филаделфия Исус и Симон се запознаха с търговец от Дамаск, на когото назаретската двойка толкова се хареса, че той ги убеди да останат в неговата йерусалимска резиденция. Докато Симон се намираше в храма, Исус прекарваше времето в продължителни беседи, обсъждайки световните проблеми с този образован и видял много човек. На този търговец принадлежаха повече от 4000 кервани камили, неговите търговски интереси обхващаха целия римски свят и понастоящем той се намираше на път за Рим. Той предложи Исус да се премести в Дамаск и да навлезе в неговото дело, внос на източни стоки, но в този момент Исус не смяташе, че има право да замине така далеч от семейството си. При все това по пътя за вкъщи той много мисли за тези далечни градове и още по далечните страни на запада и изтока, страните, за които той беше слушал толкова разкази от керванните пътешественици и придружители. 1:28:3:4:1411,4 на Симон изключително много му хареса тяхното посещение в Йерусалим. Той беше по подобаващ начин приет в гражданското общество на Израил при пасхалното посвещение на новите синове на Завета. Докато Симон присъстваше на пасхалните церемонии, Исус бродеше в тълпата посетители и проведе много интересни беседи с много обърнати в юдаизма езичници. 1:28:3:5:1411,5 навярно най-забележителната от всички срещи беше запознанството с младия натурализиран грък на име Стефан. Този юноша за пръв път посети Йерусалим и случайно се срещна с Исус след пладне в четвъртък от пасхалната седмица. Докато те двамата се разхождаха, разглеждайки двореца на Хасмоните, Исус започна непринудената беседа, в резултат на която те се заинтересуваха един от друг и в течение на 4 часа говореха за това, как следва да живеят, какъв е истинският Бог и как трябва да му се покланеш. Стефан беше потресен от думите на Исус и никога не ги забрави. 1:28:3:6:1411,6 и това беше същият този Стефан, който в последствие повярва в ученията на Исус и чиято смела проповед на ранното евангелие доведе до това, че разгневените юдеи го пребиха до смърт. Камъни. Отчасти храбростта на Стефан в провъзгласяването на своя възглед на новото евангелие беше пряк резултат от неговата първа беседа с Исус. Но в Стефан нито веднъж не възникна даже смътна догадка за това, че галилейцът, с когото е разговарял преди 15 години, е същият този човек, когато той в последствие провъзгласи за спасител на света и заради когото му беше съдено скоро да умре, ставайки първият мъченик на зараждащата се християнска вяра. Когато Стефан се прощаваше с живота, заплащайки за своите нападки в юдейския храм и неговите традиционни обреди, редом стоеше човек на име Савел, жител на Тарс. И когато Савел видя на каква смърт беше способен този грък за своята вяра, в неговото сърце се пробудиха чувствата, накарали го с времето да приеме това учение, за което умря Стефан, впоследствие той стана енергичният и неукротим Павел, философ на християнската религия, ако не и нейн едноличен основател. 1:28:3:7:1412,1 в неделя след Пъската Симон и Исус тръгнаха към Назарет. Симон никога не забрави това, на което го научи Исус по време на това пътешествие. Той винаги обичаше Исус, но именно сега почувства, че започва да разбира своя баща брат. По пътя те много говориха от сърце, и по пътя, и по време на почивките. Те пристигнаха вкъщи в четвъртък след обед и тази вечер Симон докъсно разказваше на домашните си своите впечатления. 1:28:3:8:1412,2 Мария беше много разстроена от думите на Симон, че по-голямата част от своето време в Йерусалим Исус прекара в среща с непознати, особено с тези, които пристигаха от далечни страни. Семейството на Исус никога не разбираше неговия огромен интерес към хората, неговото желание да се среща с тях, да се запознава с техния живот и да узнава от тях за какво мислят те. 1:28:3:9:1412,3 Все повече и повече се налагаше на зарецкото семейство да се занимава с решаване на непосредствени човешки проблеми. Домашните често си спомняха за мисията на Исус, а и самият той крайно рядко говореше за своя бъдещ труд. Неговата майка почти не споменаваше за това, че той е заветно дете.
Постепенно тя се разделяше с мисълта за някаква божествена мисия, която на Исус е съдено да осъществи на земята. И все пак нейната вяра се възраждаше. Когато се замисляше, спомняйки си заявяването на Гавраил преди раждането на детето. 4. Епизодът в Дамаск. 1.28.4.1.1412.4. Последните 4 месеца от тази година Исус прекара в Дамаск на гости на търговеца, с когото се срещна в Филаделфия на път за Йерусалим. Бидейки в Назарет, един представител на търговеца намери Исус и като почетен гост го придружи в Дамаск. Този търговец, наполовина евреин, предложи да се отдели необичайно голяма сума пари за организирането в Дамаск на религиозно-философско училище. Той смяташе да създаде център на образованието, който би надминал Александрия. И той предложи на Исус веднага да тръгне на дълго пътешествие по световните центрове за просвещение, за да може, получавайки необходимата подготовка, да възглави това начинание. Това беше една от най-големите съблазни, с които някога се е сблъсквал Исус в течение на чисто човешката част от своя път. 1.28.4.2.1412.5. Скоро този търговец доведе при Исус група от 12 търговци и банкери, готови да поддържат създаването на новото училище. Исус прояви дълбок интерес към идеята за създаване на училище и помогна да се подготви план за нейната организация, но всеки път, когато ставаше въпрос за това, той изразяваше своето опасение, че някои неназовани, но поети от него по-ранни задължения няма да му позволят да се заеме с ръководството на толкова значително начинание. Търговецът, желаейки да стане негов благотворител, настояваше. Даде на Исус няколко изгодни поръчки за преводи, които той правеше в неговия дом, а едновременно с това той самият, неговата жена, а също така и неговите синове и дъщери се опитваха да убедят Исус да не се отказва от предлаганата му чест. Но Исус не се съгласяваше. Той прекрасно знаеше, че в никаква степен не трябва да се подчинява на съветите на хора, колкото и благи да са техните намерения. 1.28.4.3.1412.6. Този, когато религиозните вождове на Йерусалим отхвърлиха, даже след като той демонстрира своите качества на вожд, беше признат за изтъкнат учител от деловите хора и банкери на Дамаск, и то по онова време, когато беше скромен и никому неизвестен дърводелец от Назарет. 1.28.4.4.1412.7. Той никога не разказа за това предложение на своето семейство и краят на тази година го завари в Назарет при изпълнение на своите ежедневни задължения така, сякаш никога не се е подлагал на съблазънта на ласкателните предложения на своите дамаски приятели. Точно на такива дамасци никога не им идваше на ум, че бъдещият гражданин на Капернаум, обезпокоил цялото еврейство, беше дърводелецът от Назарет, осмелил се да се откаже от тази чест, която би могла да осигури тяхното обединено братство. 1.28.4.5.1413.1. Исус с голямо изкуство и преднамерено се умяваше да обособява различни епизоди от своя живот така, че хората никога не ги възприемаха като постъпки на един и същи човек. Неведнъж в последните години той чуваше разказа за странния галилеец, отказал се от възможността да основе в Дамаск училище, което би съперничало с Александрия. 1.28.4.6.1413.2. Една от целите, преследвани от Исус в опита му да разграничи няколко епизода от своя земен опит, беше да предотврати създаването на толкова многостранна и впечатляваща картина на жизнения път, че да бъдат подбудени последващите поколения да се покланят на учителя, вместо да се подчиняват на истината, която той въплати в своя живот и която той учеше. Исус не желаеше свидетелства за неговите чисто човешки постижения да отвличат вниманието от учението му. Още на ранния етап той разбра, че неговите последователи ще изпитват изкушение да създадат религия за него и че такава религия може да стане съперник на Евангелието за царството, което той се кънеше да провъзгласи на света. Съответно последователно се стремеше да пресече в своя богат на събития живот всичко, което можеше да послужи на тази естествена човешка тенденция да бъде възвеличаван учителят вместо неговото учение. 1.28.4.7.1413.3. С това се обяснява защо той допускаше да го познават под различни имена в различните периоди от неговия разнообразен живот на Земята. От друга страна, не искаше да оказва неправомерно въздействие на своето семейство или на някакви други хора, като ги кара да повярват в него против собствените им убеждения. Той винаги се отказваше да се ползва от незаслужено или несправедливо предимство пред човешкия разум. Не искаше хората да вярват в него, ако техните сърца са глухи към духовните реалности, разкрити в неговите учения. 1.28.4.8.1413.4. Към края на тази година работите в Назаретското семейство вървяха гладко. Децата растяха и Мария започна да свиква с отсъствието на Исус.
той продължаваше да предава спечеленото от него на Яков за нуждите на семейството, оставяйки само неголяма част за свои непосредствени лични нужди. 1.28.4.9.1413.5 с течение на годините беше все по-трудно да си представиш, че този човек е синът Божий на земята. Изглеждаше, че той е станал съвсем обикновен индивид на този свят, човек сред хората. И това, че неговото посвещение трябваше да протича именно по такъв начин, беше предопределено от неговия небесен отец. 5.24 година, 18 година след нея. 1.28.5.1.1413.6 за Исус това беше първата година на относителна свобода от семейни задължения, тъй като Яков крайно успешно водеше домакинството, а Исус му помагаше със съвети и пари. 1.28.5.2.1413.7 през следващата седмица след Пъската в Назарет пристигна млад човек от Александрия, за да организира среща на Исус с група Александрийски евреи. Тази среща трябваше да се състои през същата година на Палестинското крайбрежие. Съвещанието беше насрочено за средата на юни и Исус отиде в Кесария, където петима видни Александрийски евреи го уговаряха да се установи в техния град и да стане религиозен учител, предлагайки му за начало като стимул мястото на помощник Хазан в тяхната главна синагога. 1.28.5.3.1414.1 представители на този комитет обясниха на Исус, че на Александрия е съдено да стане всемирен център на еврейската култура, че елинистическите тенденции в юдеизма практически вече са изпреварили Вавилонското училище. Те напомниха на Исус за разпространяваните в Йерусалим и по цялата Палестина зловещи слухове за въстание, уверявайки го, че всеки метеж на палестинските евреи ще бъде равносилен на национално самоубийство, че желязната ръка на Рим ще потуши бунта за 3 месеца, ще разруши Йерусалим. Ще изравни с земята храма и няма да остави от него камък върху камък. 1.28.5.4.1414.2 Исус изслуша всичко, което искаха да му кажат, като им благодари за доверието, отхвърляйки предложението да се премести в Александрия, и им каза по същество следното: «Моето време още не е дошло». Те бяха озадачени от неговото явно равнодушие към честа, която се готвеха да му кажат. Преди да напуснат Исус, неговите египетски другари му предадоха кесийка с пари в знак на своето уважение и за компенсиране на изразходваното време и разходи, свързани с пребиваването му в Кесария, за да се срещне с тях. Но той се отказа и от парите, казвайки: «Семейството на Йосиф никога не е приемало подаяния и ние не можем да ядем чуждия хляб, докато моите ръце са силни и моите братя са способни да се трудят». 1.28.5.5.1414.3 Неговите приятели от Египет отплаваха за дома си Ива. Последващите години, когато до тях достигаха слухове за лодкаря от Капернаум, предизвикал такова вълнение в Палестина, малцина от тях се досещаха, че това беше поръсналият витлеемски младенец и същият този странен галилеец, който без много думи се отказа от поканата да стане велик учител в Александрия. 1.28.5.6.1414.4 Иисус се върна в Назарет. Втората половина от тази година беше най-спокойното време за целия му земен живот. Той се наслаждаваше на тази временна почивка в своите обичайни дела, решаването на проблеми и преодоляването на трудности. Той много общуваше със своя небесен отец и отбеляза колосален прогрес в овладяването на човешкия си разум. 1.28.5.7.1414.5 Но спокойното преминаване на хорските дела в световете на времето и пространството не продължава дълго. През декември между Яков и Исус се състоя поверителен разговор. Яков му разказа за своята силна любов към назаретската девойка Еста и за това, че биха искали да се оженят, ако това е възможно. Той напомни, че Йосиф скоро ще стане на 18 години и че за него е полезно да получи възможност да изпълнява задълженията на глава на семейството. Исус даде съгласието си Яков да се ожени след 2 години, при условие, че за това време по подобаващ начин подготви Йосиф за приемане върху себе си на функцията глава на семейството. 1.28.5.8.1414.6 Събитията следваха едно след друго, дойде времето на брачните настроения. Успехът на Яков, получил съгласието на Исус за брак, придаде смелост на Мириам, която също реши да поговори със своя брат баща за плановете си. Яков, младият каменоделец, някога доброволно поел върху себе си ролята на защитник на Исус, а сега партньор на Яков и Йосиф, отдавна вече се беше здобил със съгласието на Мириам да стане негова жена. След като Мириам разкри на Исус своите планове, той се разпореди Яков сам да се яви пред него и да поиска ръката, обещавайки да благослови техния брак, щом Мириам сметне, че Марта е готова да изпълни задълженията на най-голяма дъщеря. 1.28.5.9.1414.7 Когато Исус си беше вкъщи, 3 вечери в седмицата той продължаваше домашното обучение.
В съботите често четеше писанието в синагогата, прекарваше времето с майка си, учеше децата и като цяло се държеше като достоен и уважаван жител на Назарет в обществото на Израил. 6.25 година, 19 година след нея. 1.28.6.1.1415.1 Тази година всички членове на Назаретското семейство посрещнаха в добро здраве и в течение на годината всички деца завършиха образованието си, ако не се смята това, че на Марта се налагаше все още да се занимава с Рут. 1.28.6.2.1415.2 Иисус беше един от най-здравите, силни и благовъзпитани представители на мъжете, появявали се някога на земята от времената на Адам. Неговото физическо развитие беше съвършено. Неговият разум, достигайки гигантски мащаби в сравнение с обикновеното умствено развитие на съвременниците му. Беше активен, дълбок и проницателен и неговият дух беше действително по-човешки божествен. 1.28.6.3.1415.3 В материално отношение семейството беше по-добре осигурено, отколкото от времената на загубата на състоянието на Йосиф. Те изцяло се разплатиха за караванната ремонтна работилница. Не дължаха пари никому и за пръв път от много години имаха някакви спестявания. Предвид това, а също така и за това, че той съпровождаше другите свои братя за участие в техните първи пасхални церемонии, Иисус реши да тръгне на път заедно с Юда, току-що завършил училище, на когото предстоеше за пръв път да посети храма. 1.28.6.4.1415.4 и в Йерусалим, и обратно те вървяха по един и същи път, през долината на Йордан, тъй като Иисус се опасяваше, че ако води по младия си брат през Самария, ще има много неприятности. Още в Назарет нездържаността на Юда в съчетание с силните патриотични чувства на няколко пъти водеха до това, че той се оказваше в трудно положение. 1.28.6.5.1415.5 Те пристигнаха в Йерусалим на време и за пръв път. Тръгнаха към храма, самият вид на който дори развълнува и потресе Юда до дълбините на неговата душа, когато срещнаха Лазар от Витания. Докато Исус разговаряше с Лазар с цел да се уговорят за съвместното празнуване на Пъската, Юда неочаквано налетя на големи неприятности, засегнали и тримата. Стоящият недалеч римски страж направи неприлична забележка по адрес на преминаващо край него еврейско момиче. Юда избухна от възмущение и веднага изрази по адрес на войника своето негодование по повод такава непристойност, при това достатъчно силно, за да може той да го чуе. Що се отнася до римските легионери, то те реагираха крайно чувствително и на най-малкото неуважение от страна на евреите, затова стражът веднага задържа Юда. За младия патриот това вече беше прекалено и още преди Исус да успее да го предупреди с поглед, той се впусна в пространна обвинителна реч, изливайки натрупалите се антиримски чувства, с което само задълбочи и без това неприятната ситуация. Юда веднага го отведоха във военния затвор. Заедно с тях затам тръгна и Исус. 1.28.6.6.1415.6 Иисус се опита да се здобие с незабавно слушане по делото на Юда и неговото освобождаване, за да може Юда да успее вечерта да вземе участие в празнуването на Пъската, но всичките му опити се оказаха безуспешни. Предвид това, че на следващия ден беше денят на свещеното събиране в Йерусалим, даже римляните не се решаваха да повдигат обвинения против еврейн. Затова Юда остана затворен до сутринта на втория ден след неговия арест и Исус остана в затвора заедно с него. Те не присъстваха в храма на церемонията по приемане на нови синове на закона като пълноправни граждани на обществото на Израил. Юда премина тази официална церемония едва след няколко години, когато за пореден път се оказа в Йерусалим по време на Пъската във връзка с агитационна дейност като представител на Зилотите, патриотична организация, активен член на която беше той. 1.28.6.7.1415.7 След два дни, прекарани от тях в затвора, на сутринта на третия ден Иисус застана пред военния съдия в името на Юда. Извинявайки се за своя млад брат, Иисус изнесе оправдателна, макар и безпристрастна, реч, в която спомена за провокационния характер на епизода, довел до ареста на неговия брат. Благодарение на трактовката на Исус съдията стигна до заключението, че младият еврей може да е имал определено основание за своята рязка проява. Предупреждавайки Юда да не си позволява отново подобна прибързаност, той ги пусна, казвайки на Исус, ти трябва да наглеждаш момчето, той е способен да ви създаде много неприятности. И римският съдия беше прав. Юда действително беше източник на значителни неприятности за Исус и винаги тези неприятности се състояха в едно и също, сблъсък с гражданските власти поради необмислени и неразумни патриотични пориви. 1.28.6.8.1416.1 Иисус и Юда дойдоха за през нощта в Витания, обясниха защо не са могли да вземат участие в пасхалната вечеря и на следващия ден тръгнаха за Назарет.
Исус не каза на домашните си нищо за ареста на своя по-млад брат в Йерусалим, но след около 3 седмици от завръщането се състоя продължителен разговор по този повод с Юда. След този разговор Юда сам разказа за всичко на семейството си. Той никога не забрави какво търпение и издръжливост показа неговият брат баща в течение на цялото тежко изпитание. 1:28:6:9:1416,2 Това беше последната пасха, на която Исус присъства с някого от членовете на своето семейство. Приближаваше се времето на все по-голямо отслабване на връзките на сина човешки със своите роднини. 1:28:6:1416,3 През тази година периодите на неговия дълбок размисъл често се прекъсваха от Рут и нейните приятелки. Иисус винаги беше готов да отложи размишленията за своя бъдещ труд за света и вселената, за да сподели детската радост и младежка веселост на тези. Дечица, които никога не се уморяваха да слушат за неговите различни пътешествия в Йерусалим. Те също така изключително много обичаха неговите разкази за животните и природата. 1:28:6:1416,4 Децата винаги бяха желани гости в ремонтната работилница. Покрай стените Исус оставяше пясък, тухли и камъни и тук винаги се събираха орлек деца. Изморявайки се от игрите, най-смелите от тях надникваха в работилницата и ако нейният собственик не беше зает, то те, събирайки смелост, влизаха вътре и казваха: «Чичо Йешуа, ела при нас и ни разкажи някоя дълга история». След това го хващаха за ръцете и го теглеха след себе си, докато той не сядаше на любимия си камък в ъгъла на работилницата, а самите те сядаха в полукръг пред него. И колко много обичаха мълчуганите своя чичо Йешуа. Те се учеха да се смеят, и то да се смеят от сърце. Обикновено. Един или двама от мълчуганите сядаха на коленете му и седяха там, възторжено гледайки неговото изразително лице, докато той разказваше историите си. Децата обичаха Исус и Исус обичаше децата. 1:28:6:1416,5 На неговите приятели беше трудно да разберат размаха на неговата интелектуална дейност, как успяваше толкова внезапно и напълно да превключва от обсъждането на политика, философия или религия към безгрижната и весела игривост на тези мълчугани, които бяха на възраст от 5 до 10 години. Неговите собствени брати и сестри израснаха, сега той имаше повече свободно време и докато в семейството не се появиха внуци, отделяше внимание на тези мълчугани. Но той живе на земята твърде малко, за да успее истински да се наслади на внуци. 7:26 година, 20 година след нея. 1:28:7:1416,6 От началото на тази година Исус Назарянин започна твърдо да осъзнава в себе си огромно потенциално могъщество. Но той беше в равна степен напълно уверен, че това могъщество не може да се използва от неговата личност на сина човешки, поне докато не удари неговият час. 1:28:7:2417,1 По това време той много мислеше, но малко говореше за своята връзка с Небесния Отец. И резултат от всички тези размишления бяха думите, произнесени от него веднъж в молитвата му на върха на хълма: «Какъвто и да съм и каквото и могъщество да има в моите ръце, аз винаги съм се подчинявал и винаги ще се подчинявам на волята на моя райски баща». И при все това, когато този човек преминаваше през Назарет на работа и от работа, в него бяха скрити всички съкровища на мъдростта и познанието, което, отнесено към огромната вселена, беше буквална истина. 1:28:7:3417,2 Цялата тази година семейните дела вървяха гладко за всички, освен за Юда. В течение на много години най-малкият им брат създаваше на Яков неприятности, не желаяйки да се занимава с никакъв занаят. Невъзможно беше да се разчита и на неговото участие в семейните разходи. Макар че живееше в къщи, той се отнасяше недобросъвестно към задълженията да внесе своя принос в издръжката на семейството. 1:28:7:4417,3 Иисус беше мирен човек и се чувстваше неловко заради агресивните изблици на Юда и неговите многобройни патриотични изблици. Яков и Йосиф предлагаха да го изгонят от къщи, но Иисус не се съгласяваше. Когато тяхното търпение беше готово да се изчерпи, Исус само ги съветваше: «Бъдете търпеливи. Бъдете благоразумни в своите съвети и давайте пример със собствения си живот, за да може вашият брат от началото да познае добрия път, а след това да бъде принуден да ви следва по този път». Мъдрият и добър съвет на Исус предотврати разкол в семейството, те останаха заедно. Но и да се вразуми едва след женитбата си. 1:28:7:5:1417,4 Мария рядко говореше за бъдещата мисия на Исус. Всеки път, когато ставаше дума за това, Исус отговаряше само: «Моето време още не е дошло». Исус вече почти се справи с трудната задача, която се състоеше в това, да уточи своето семейство да бъде зависимо от неговото непосредствено присъствие.
Той бързо се готвеше за деня, когато ще може уверено да напусне своя назарецки дом, за да започне по-активна подготовка за действително служене на хората. 1:28:7:6:1470.5 Никога не изпускайте от погледа си обстоятелството, че първата задача на Исус в неговото седмо посвещение беше придобиването на опит на създание, постигането на пълновластие в Небадон. И при натрупването на именно този опит той осъществи висшето, предназначено за Урантия и цялата локална вселена разкриване на райския баща. Успоредно с постигането на тези главни цели той пое върху себе си и решаването на проблемите на този свят, свързани с бунта на Луцифер. 1:28:7:7:1470.6 Тази година Исус имаше повече от обичайното свободно време и отделяше много време за подготовката на Яков за управлението на ремонтната работилница и на Йосиф за разпореждане с домашните дела. Мария чувстваше, че той се готви да ги напусне. Къде възнамерява да отиде? С какво има намерение да се заеме? Тя почти престана да мисли за Исус като за Месия. Не можеше да го разбере, че просто не беше способна да проумее своя първороден син. 1:28:7:1470.7 През тази година Исус отделяше твърде много време на всеки член от своето семейство. Той ходеше с тях на продължителни и чести разходки, изкачваше се на върха на хълма и се разхождаше из околностите. Преди жътва отведе Юда на фермата при неговия чичо, която се намираше на юг от Назарет, но и да не остана там, скоро след жътвата той избяга и по-късно Симон го намери на езерото в компанията на рибарите. След като Симон го доведе вкъщи, Исус обстойно поговори с беглеца и тъй като искаше да бъде рибар. Тръгна с него към Емагдала и го остави на грижите на техен роднина. Рибар, от това време до своята женитба Юда се труди успешно и редовно и продължаваше да лови риба и след като се ожени. 1:28:7:9:1418.1 Най-после дойде денят, когато всички братя на Исус си намериха занимание в живота и овладяха своя занаят. Всичко беше готово за това, Исус да може да напусне семейството си. 1:28:7:1418.2 През ноември се състоя двойна сватба. Яков, братът на Исус, се ожени за Еста, а Мириам се омъжи за съседския Яков. Това беше наистина радостно събитие. Даже Мария отново се чувстваше щастлива, ако не се смятат моментите, когато разбираше, че Исус се готви да замине. Тя страдаше под тежкото бреме на неопределеността, ако само Исус беше седнал да поговори с нея, както това се случваше, когато беше дете. Но той винаги беше затворен и пазеше пълно мълчание относно своето бъдеще. 1:28:7:1:1418.3 Яков и неговата невеста Еста се преместиха в скромен неголям дом в западната част на града, подарен от нейния баща. Макар че Яков продължаваше да поддържа семейството на майката, поради женитбата неговата квота беше отрязана наполовина и Исус официално назначи Йосиф за глава на семейството. По това време Юда изредно изпращаше вкъщи своя ежемесечен дял от семейните разходи. Бракът на Яков и Мириам оказа върху него крайно благотворно въздействие и на следващия ден след сватбата, преди да тръгне на риболовство, той увери Йосиф, че може твърдо да разчита на неговия дял, а ако се наложи, и на повече. И той удържа на думата си. 1:28:7:1418.4 Мириам живееше в дома на Яков в съседство с Мария. По това време Яков старши вече лежеше в земята заедно със своите предци. Марта замени в дома Мириам и към края на годината реорганизацията на семейството беше благополучно завършена. 1:28:7:1418.5 На следващия ден, след двойната сватба, Исус проведе важен разговор с Яков. Поверително съобщавайки на Яков, че се готви да напусне семейството, той му предаде всички права над ремонтната работилница, официално и тържествено сне от себе си задълженията на глава на дома на Йосиф и изключително трогателно назначи своя брат Яков за глава и защитник на дома на моя баща. Той състави и... Те и двамата подписаха тайно съглашение, в което се уговаряха, че в замяна на подарената му ремонтна работилница Яков поема върху себе си пълната материална отговорност за семейството и с това освобождава Исус от всякакви по-нататъчни задължения по тези въпроси. След като те подписаха договора и си разпределиха семейния бюджет по такъв начин, че реалните семейни разходи да могат да бъдат погасявани без участието на Исус, Исус каза на Яков: "Но, синко, докато не настъпи моето време, аз ще продължавам да ти изпращам някаква сума всеки месец, но това, което ти изпращам, трябва да се използва в зависимост от обстоятелствата. Изразходвай тези пари за предмети от първа необходимост за семейството или за развлечения, така, както смяташ за нужно.
харчи ги в случай на болест или за погасяване на непредвидените разходи, с които могат да се сблъскат отделните членове на семейството. 1.28.7.1.4.1418.6 Така Исус действително се подготви за втория период. На зрелия си живот, който прекара извън семейството, преди да пристъпи към публичната си дейност, делото на Отеца. Книгата Орантия. Документ 128 части съдържание, документ 130. Документ 129. Понататъшният живот на Исус. Като възрастен. 1.29.01.1419.1 Исус напълно и окончателно се отдръпна от управлението на домашните дела на назаретското семейство и от непосредственото ръководство на неговите членове. Чакто своето кръщение той продължаваше да внася принос в семейния бюджет и живо се интересуваше от духовния живот на всичките си братя и сестри. И като човек той винаги беше готов да направи всичко възможно за благополучието и щастието на своята овдовяла майка. 1.29.02.1419.2 Към това време синът човешки направи всичко необходимо, за да се приготви да напусне завинаги своето назаретско семейство, и тази крачка беше нелека. Естествено, Исус обичаше своите роднини. Той обичаше своето семейство и това естествено чувство изключително много се усилваше от необикновената му преданост към него. Колкото попълно се посвещаваме на своите събратя, толкова повече започваме да ги обичаме, и тъй като Исус толкова безрезервно отдаваше себе си на своето семейство, той го обичаше с огромна и пламенна любов. 1.29.03.1419.3 Постепенно всички членове на семейството разбраха, че Исус се кани да ги напусне. Тъгата от предчувствието за раздялата се смекчаваше само от постепенността, с която той ги подготвяше за обявяването на своето заминаване. В продължение на повече от 4 години те осъзнаваха, че той се готви за тази окончателна раздяла. 1.27 година, 2.1 година след нея. 1.29.1.1419.4 През януари тази година, 2.1 година след нея, в едно дъждовно неделно утро без каквито и да било формалности Исус напусна своето семейство, обяснявайки само, че тръгва за Тиверяда, след което се кани да посети други градове в околностите на Галилейското езеро. Така той ги напусна и вече никога не се завърна в луното на семейството. 1.29.1.2.1419.5 Той прекара седмицата в Тиверяда, новия град, на който скоро предстоеше да стане приемник на Сефорис като столица на Галилея. И не намирайки тук нищо интересно за себе си, продължи пътя си през Емагдала и Витсаида и пристигна в Капернаум, където спря, за да посети приятеля на своя баща, Зеведей. Неговите синове бяха рибари, самият той строеше лодки. Исус Назарянин беше специалист както в проектирането, така и в строителството, той майсторски обработваше дърво и Заведей се беше наслушал на разкази за изкуството на назаретския майстор. Заведей вече отдавна се замисляше за строителството на лодки с подобрена конструкция и сега той разказа за своите планове на Исус, като предложи на спрелия при него дърводелец да участва в делото му, и Исус охотно се съгласи. 1.29.1.3.1419.6 Исус работ с Заведей малко повече от година, но за това време той създаде лодки с нова конструкция и внедри принципно нови методи за тяхното приготвяне. Благодарение на по-съвършената технология и значително подобрените методи за попарване на дъските Исус и Заведей започнаха да строят лодки с изключително високо качество, които бяха много по-безопасни при плаването си по езерото, отколкото лодките от предишните типове. В течение на няколко години поръчките за тези лодки от нов тип превишаваха възможностите на малкото предприятие на Заведей. След по-малко от 5 години практически всички използвани на езерото лодки бяха построени в работилницата на Заведей в Капернаум. Исус стана широко известен в кръга на галилейските рибари като създател на нови лодки.